Нещо у него и нямаше да се откаже от желанието да я намери. Вдишваше миризмите на палатката, готвено, пресечено козе мляко, кожа и горящи борови съчки. Това му вдъхваше чувството за уют. Спомняше си вечерите, когато седеше в сумрака с братята и сестрите си и слушаше разкази за подвизи и слава. Тогава не подозираше, че е различен, че е белязан за живот с вълците. Не бе пожелавал да има подслон от много години, но сега беше доволен. Този път Вали седеше отвън, провесил глава и загледан в краката си. В палатката влезе по-нисък мъж с четириъгълна шапка. Кимна и се усмихна, седна и хвана вълчата кожа, която Фейлек носеше. Човекът вълк не долови заплаха и му позволи да дръпне кожата. Мъжът прегледа раната, поклати глава и леко плъзна пръсти по нея. Обърна се към жената и й каза нещо. Тя подаде паница с гозба от месо, която Фейлек изяде с благодарност. «Рота», каза му мъжът. Посочи го, престори се, че ляга на хълбок и подбели очи. Фейлек разбра. Този човек му обясняваше, че ще умре. Никога не се бе страхувал от смъртта. Докато живееше с семейството си, внушаваха му, че смъртта е славна. В годините с Квелт Улф просто виждаше, че тя се случва като пълна промяна. Мислеше си, че ще бъде щастлив да умре в малката палатка с домашни миризми сред тези добри непозната. Но покоят в това място, присъствието на децата и жените, усмивките на човека с четириъгълната шапка му вдъхваха желание за живот. Искаше и той да живее така. В ума му пак се мярнаха думите «Аз съм вълк», но кой вълк би ги изрекал? Различаваше се от горските си събратя, макар че бе отгледан да стане като тях. Мъжът с шапката бе излязал от палатката. Навън поднесоха от гозбата и навали. Той хапна малко, пи от ферментиралото мляко. Не му понасеше добре и прие само от любезност. Усмихна се на жената, която му донесе храната, но го направи за себе си, не за нея. Сега тези ритуали на обноските му изглеждаха жизнено важни. Повтаряше си, че има нужда от връзка с всекидневието, с човешкото, за да се опази от. От какво? Не знаеше, но се боеше от чувството, което се люшкаше между погнуса и въодушевление. То май беше готово да го изтласка от собствената му глава. Князът си даваше сметка, че губи нещо скъпоценно. Всичко му се струваше различно. По-рано си бе казал, че е малко като напиване, и тази представа се засилваше. Същото разкрепостяване, като след първите глътки вино. Вече беше уверен, че се пренася в друг вид съзнание. Изпитваше и страх, но съпроводен с чудато удоволствие, безмълвно подсмиване. Хайде, отдай му се. Отдръпни се от себе си, промени се. Не знаеше на къде отива, нито какво го е сполетяло, но инстинктът го потикваше да се бори. Налудничеви мисли се блъскаха в главата му. Вече не съм аз, но как е възможно това? Винаги съм си аз, значи се отдалечавам от себе си, за да се превърна пак в себе си. Аз съм повече от едно нещо. Аз съм пречупен, аз съм. Искаше да налучка думата, която би определила състоянието му. Намери я, гладен. Да, беше гладен, но нямаше да се засити с никаква гозба. Надникна в палатката и се увери, че Фейлек няма да дойде с него. Искаше да тръгне незабавно да намери Адисла. Любовта му към нея като че доби ново значение. Досущ като светлинка, видяна в дъжда от залутал се пътник, която ще го води към спасението. Виждаше лицето и каквото беше при последната им целувка за сбогуване. Оплашено, разтревожено, но сгряно от обичта и към него. Вали привлече вниманието на мъжа с четириъгълната шапка. Насили непокорния си мозък да се съсредоточи върху задачата, превърна Адисла в средоточие на усилията си. Мъжът дойде при него. Нямаха общ език и щяха да се разбират трудно. Синът на Харик изрече бавно и отчетливо Вали. Надраска в пръста очертания на кораб, после блъсна юмрук в дланта си, за да покаже корабокрушение. Нарисувай корона, престори се, че я грабва. Домен,
Натъртива ли? Къде е Домен? Магът се усмихна и го помоли с жест да се успокои. Обърна се, разроши косата на едно дете, целуна жената, която донесе гозбата на Вали и закрачи по равнината към далечните планини. Вали беше безпомощен. Седна пред палатката със семейството, което го наблюдаваше мълчаливо. Губеше посоката, просто съществуваше в променливата светлина под менящите се облаци. Не знаеше колко е седял така, когато някой докосна рамото му. «Няма Дан!» каза някой на лош норвежки. Мъжът се бе върнал заедно с друг, облечен до сущ като него с тъмна вълнена туника и четириъгълна шапка. До тях имаше Елен, воден на въже. Плашливостта на животното обля, Вали като вълна, той направо вкуси страха му. Вместо лък новодошлият държеше широк плосък барабан. Вали се стресна. Съвсем същия бе видял в унеса си на кораба, когато се мярна и ядисла сред фигурите с маски на лицата. Но на този барабан я нямаше разкривената руна, покриваха го сцени на лов и риболов. «Няма Дан!» – повтори мъжът. «Няма Дан!» – съгласи се Вали. «Търся човек, а не кожи или злато!» Усмивката на мъжа показа, че той има два зъба в повече на горната си челюст. Знаеше, че китоловците избират своите жреци по отклонения, като изсъхнали крайници или разноцветни очи. Велес Либор му го каза. Гадеше му се от самото име на търговеца. «До мен!» Жрецът го гледаше неразбиращо. «До мен!» «Барабани!» посочи Вали. «До мен!» «Вагой!» подсказа жрецът. «До мен!» Жрецът поклати глава и махна с ръка към лежащия в палатката фейлек. После очерта неправилен кръг и вълнообразна линия в пръста. Вали не проумяваше. Мъжът взе камък. Издълба малка дупка в земята, в която сложи камъка, и сипа вода около него. «Вагой!» сочеше камъка. Нададе вой и размаха ръце над барабана, сякаш го удреше. «До мен!» посочи и Вали към камъка. Дьорман, сети се жрецът и Вали схвана, че произнася името неправилно. «Да, Домен!» Мъжът кимна. «Ябмеакка!» Изпъна ръка към палатката, разтръска покривалото на входа и проточи. «Ат!» «Богиня!» «Борба!» Израмжай направи движение, все едно грабваше нещо. Вали се завъртя на място с протегната пред себе си ръка. «Накъде да върви?» Жрецът посочи на изток и размаха ръка няколко пъти да покаже, че пътят е дълъг. Вали не се забави повече. Скочи и тръгна в тази посока, но мъжът подвикна след него на чуждия си език. Князът се обърна и жрецът посочи първо себе си, после него и пак размаха ръка на изток. «Ти ли ще ме заведеш?» попита Вали и повтори жестовете му. Жрецът кимна бавно и тържествено, след това влезе в палатката. «Какво има вътре?» Слънцето залязваше, а това не се бе случвало, откакто напуснаха южните земи. Есента наближаваше по петите и вървеше зимата. Фелек почти надушваше скреж във въздуха. Тресеше го от студ. Изнесоха го под безкрайно далечните звезди и го настаниха до разпален огън. От тревата лъхаше на студ, но пламъците го сгряваха. Малко момиче го галеше по косата, нейната майка му донесе завивки. До него сложиха равен пън, изрязан от изкоренено дърво. Отгоре наредиха камък и пръчка, издялана в подобие на човек. Поставиха сирене и месо. Имаше и сухи клонки от смърч. Еленът бе вързан наблизо. Мъжът, който доведе животното, приклекна до фейлек и опи раната му. Болката прониза човека вълк, а ръцете на мъжа се окървавиха. Той стана и размаза кръвта по муцуната и гърба на Елена. Варяха нещо в гърне, но не беше храна. Фейлек никак не хареса горчивата миризма. Вали също седеше тук, загледан на изток. Не продумваше и никой не го заговаряше. Един ловец напълни чаша от гърнето и я поднесе към устните на Фейлек. Щом преглътна, той разпозна вкуса,
много приличаше на отварата, с която го поеше Квелт Улф по време на техните ритуали. Питието, което отваряше вратата към вълчата му същност. Жрецът Селена също пи, даде чашата и на останалите. Предложи и навали, който се бе отнесъл духом надалече. Жрецът настояваше, пак опря чашата в устните му. Князът изведнъж се упомни от своя транс, взе чашата и отпи. Започна биенето на барабана, мъжът Селена напяваше грубо, но прекрасно. Един ловец свиреше на малка флейта от кост и Фейлек се захласна в музиката. Ударите не секваха, напевът се издигаше и снишаваше като шума на морето или като гласовете на неговите събратя по хълмовете. Небето беше безгранично и красиво, Фейлек виждаше как го прорязваха ярки черти. Виждаше хората наоколо, които се грижеха за него, те толкова приличаха на неговото семейство. Лицето на неговата майка се доближи към него, каза му колко съжалява, че е трябвало да го отпрати, но сега можел да се върне от дома. И мъжът Селена беше тук, но не като човек. Той беше Елен с рога от звезди. Имаше още някакво присъствие. Звездите сякаш се събраха в силует и паднаха на земята като човек, яхнал звезден кон и понесъл звезден лък, чиято стрела беше комета. Рута, рута, рута. Другият ловец събори Елена на земята, въпреки жалните звуци, които животното издаваше. Скоро той спищя, чуваше се стъргане на острие. Сложиха нещо в ръцете на Фейлек. Две отрязани парчета от рога. Разпери ги, както му показа жрецът. Напевът не спираше. Фейлек видя как звездният мъж се прицели с лъка си, но не в него. Разпознава фигурата бога на смъртта. Бе дошъл за него, но ловците го измамиха. Стрелата комета проблесна към Елена. Животното изрева грозно за последен път и притихна. Фейлек трепереше. Жените и децата легнаха около него, топлиха го да прогонят ледената треска. Но звездният човек не си бе отишъл. Слагаше нова стрела на лъка, а ловците май не забелязваха. Вали се заслуша напрегнато в ударите на барабана. Звучаха в него и около него, но чуваше не само тях. И зад планините, където се спускаше раздутата луна, отговаряше друг ритъм. Вкусът на отварата го изпълни целия и той очакваше да повърне, но тогава усети как барабаните властват над ударите на собственото му сърце. Някой му говореше от много далече. Звукът на барабаните придоби облик на въже, извило се над планините, за да се омотае около него и да го придърпа. Чуваше и далечен глас да напява стържещо на чудатия език. Ябмеакка! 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 Вали знаеше, че произнасят името с омраза, а не като призив. Нещо искаше смъртта на Ябмеакка и той беше оплетен в желанието. Отварата бушуваше в душата му и помиташе съпротивата срещу глада. Вгледа се в ръцете си. Те бяха красиви, вторачи се задълго в тях. До сега не се бе замислял колко дълги са пръстите му, колко изострени, по-скоро ногти на звяр, не човешки пръсти. Усещаше зъбите си неудобни, твърде големи за устата. Не можеше да не ги облизва. И отново онзи вкус, желязо, сол, неизразимата прелест, привличаща както печеното месо прегладнелия човек. Кръвта, дълбокото и примамливо ухание на кръвта се надигна. «Аз съм силен», изрече той на глас. Ударите на барабана се ускориха, гласовете зазвучаха по-грубо. «Ябмеакка! Ябмеакка! Ябмеакка!» Ритъмът се забърза лудежки, сякаш свлачище се понесе надолу. Знаеше, че и тя е там, онази твар, към която отправяха своя зов. Зърна дете с женско лице, мършаво и прорязано от бръчки. Цялата беше отрупана с злато скъпоценни. Камъни лепнеха по кожата и с тях приличаше на просветваща змия. Тя наблюдаваше как ударите го обвиват, за да го придърпат. Ритъмът му казваше нещо. Трябваше да тръгне на дълъг път. Тя беше там. Адисла, която търсеше. Когато се появи последната мисъл, не му я внушиха отвън.
не беше поредица от символи, проникващи в съзнанието с отмерените удари на барабаните. Не дойде и от уродливото момиче-жена, която се взираше от светлината на огъня. Магията около него беше само искра, възпламенила огъня на нещо много по-голямо от Вали. Мисълта изскочи отвътре. И той отвори уста, за да й даде форма. Трябва да се подкрепя. Изправи се. Усещаше се много дълъг и гъвкав, по-скоро сянка, а не плът. Около него щъкаха твари. Вали се пресегна да ги хване, да ги смаже, да се засити с тях. Усети удар и го отблъсна. Чуваше писъци, но се унасяше във вкуса на месото. Хранеше се лакомо, страданията на жертвите се просмукваха в него като безкрайно приятен гъдел. «Подкрепих се», изрече той. На земята лежаха разкъсани същества, които му бяха полезни. Те щяха да му помогнат да го опътят. Вече не се нуждаеше от тях, знаеше къде отива. Към биещите барабани. Същността на магията. Адисла беше на острова от месеци. Изненада я доброто отношение на тукашните хора. Не би избрала това място за свой дом. Дълга плоска скала издигнала се над бурно студено море. Но не се сбъднаха и страховете и, че ще я принудят да дели постелята с някой смръдлив китоловец като негова рубиня. Хората се държаха мило, носеха и месо и горчив хляб, дребни плодове и осолено сирене, дори и даваха пиво с резлив вкус. Позволиха и да спи сама в ниска конусовидна палатка с отворен връх, за да излиза димът от огъня. И макар, че палатката беше мъничка, дребната старица, на която възложиха да се грижи за нея, наклаждаше огъня толкова умело, че вътре не беше опушено, като в някоя от големите къщи в родината на Адисла. При идването си тук тя преживя голяма оплаха. Стори се, че целият каменист остров гъмжи от мъже. 30 или дори 40, всички с животински маски, но не като вълчата кожа, която носеше Фейлек. Тези бяха изкусно сплетени от гъвкави клонки, за да наподобят мечка или вълк, птица, елен или тюлен и покрити с козина или пера. Вдъхваха ужас у Адисла. Мъжете биеха барабани и пееха, взираха се в нея отблизо, но не я докосваха, нито историха зло. Дадоха напътствие на Харик къде да намери сина си и го предупредиха, че на брега има съгледвач. Той щеше да яхне Елена си и да препусне, за да заповяда убийството на младежа, ако бащата си позволи нещо нередно на острова. Китоловците и преди бяха имали вземане-даване с такива северняци, затова настояха да чуят клетви, че никой няма да им навреди, щом синът на Харик бъде освободен. Въпреки заканите, кралят май си тръгна с радост. С присъщата за войните неприязан към магията, той искаше само да отведе сина си и да се махне колкото може подалече от острова. Повечето китоловци напуснаха острова, с тях си отиде и магиосникът, който я доведе. Адисла остана с старицата, която се грижеше за нея, и мълчаливото присъствие на мъж с името Ноайди. Той беше дребен дори за китоловец, чернокос, с впечатляващо сини очи. Обикновено носеше вълча маска, докато обикаляше из острова. Нощем често слизаше на брега от към открития океан и седеше край отвора на огромна пещера, биеше барабана си и пееше, все едно беше ехо на вятъра. Изминаха много дни, през които Ноайди не й продумваше. Чак след седмица Адисла се сети, че и тя изобщо не се опита да го заприказва. Една вечер той не отиде да пее, а свали маската и се прибра в своята палатка. Тя го последва там и се отпусна на колене до входа. Мъжът лежеше на постлани кожи, а от малкия огън вътре в палатката беше жешко като в ковачница. В светлината от пламъците и без маската Ноайди беше страховита гледка. Изглеждаше на около 25 години, но ужасно слаб, с хлътнали бузи и зачервени очи. Отначало май не я забеляза и Адисла видя, че той трепери. «Защо съм тук?» Ноайди я погледна. «Съжалявам. Явно трябваше да помисли, за да си спомни думите на норвежки. Говореше го така, сякаш беше котка, а не човек. Знаеш нашия език?» «О, да, познавам и твоя народ.
твърде добре. Той се усмихна за миг и пролича, че е тежко болен. Е, защо съм тук? Мъжът поумува, закашля се и отпи вода от чаша. Чак тогава я покани с жест в палатката. Адисла пропълзя и седна съвсем близо до бумтящия огън. Не й беше приятно, но искаше да разпита човека, който я държеше в плен. А на магиосника Комай му беше студено. Все пак се усмихна отново и като че се радваше да поговори с някого. Но се задъхваше лесно, думите излизаха от устата му пресекливо и бавно. Няма да те лъжа. Във виденията си открихме дух и предсказахме, че може да ни стори голямо зло и Абмеакка, богинята на смъртта, господарка на тъмните места и тъмните кътчета на ума. Пророчеството беше ясно, тя иска да ни унищожи. Потърсихме магия, с която да се защитим. Първо се опитахме да я поразим. Не успяхме. Преди година духът срещна един от нашите хора в подземния свят. Този подземен свят. Той чукна с пръст по главата си. Тя го уби. Ей така. Но айди сви и умрук във въздуха, сякаш мачкаше муха. Но ние видяхме, че духът прави могъща магия. Започнала е тази магия преди години, дори още преди да знае, че я е започнала. Сега се стремим да обърнем тази магия срещу нея. Затова те потърсихме. Защо мен? Видяхме тук, но иди пак потропа с пръст по главата си, че ще обърнем магията чрез тебе. Нейното оръжие ще стане наше оръжие. Нужна ни е могъща магия, за да го направим. Има друг дух, вълчи бог. Можем да го. Насъскаме срещу нея, ако го доведем тук. А той ще дойде, за да те търси. Но иди вече се тресеше. И какво ще стане, когато дойде този дух? Чрез тебе ще му пораснат зъби. Духовете имат ли зъби? Той отпи още малко вода. Духовете и боговете имат различни форми. Те са тук. Тупна с длан по земята. Те са навсякъде. А ти си само тук. Ами ти? Навсякъде. Понякога. Как? Мъжът пак потупа земята. Това е твърдо, когато това докосна главата си. Също е твърдо. Когато това пак си пипна главата, става като вода, тогава това пак опря длан в земята, може да изтече. И тогава аз се боря с богинята. Умовете ни се сплитат и ние водим битка. Как? С решимост и упоритост. Аз крада нейната магия. Ние побеждаваме. Не виждам да имаш особена полза от това, каза му Адисла. Изглеждаш като смъртник. Нещата, които печеля от нея. Сега като че му беше трудно да намира думите. Нямаше да ги взема, ако не беше необходимо. Тя ли ти вреди във вашата борба? Не чак толкова много. Изглежда слаба или разсеяна, не мога да различа. Но за да направим каквото е нужно, да направим онова, което ще я убие, ние трябва да крадем нейната сила. Злото не е в отнемането, а в задържането и има много могъщи неща. Руните, знаци, по-стари от боговете. Аз ги изкоренявам, отнемам ги от богинята на смъртта и ги засаждам в своята глава. Явно поддържането им ми струва много. И тези руни ще ти помогнат да призовеш своя вълк. Така мисля. Не мога да бъда сигурен. Понякога го усещам, друг път не. Понякога е човек, понякога е вълк. Виждам лицето му и знам, че ще дойде. Уверен съм. И как се увери? По много начини. Внимавай вълкът да не използва зъбите си срещу тебе. Но иди кимна. Отидох при него в сънищата му и го призовах. Когато дойдеш, ще го вържа. Ще използва зъбите си там, където искаме. Когато пораснат. Адисла продължи да го разпитва. Научи, че Ноайди не е истинското му име, а название на магиосниците в тези земи. Името му беше Лияй Булмай и тя се затрудняваше да го произнесе. Станал магиосник, защото като дете проявил пророческа дарба. През целия си живот виждах как наближава този ден. През целия си живот знаех, че Ябмеакка ще ми нанесе удар. Двамата се смълчаха до горящия огън. Адисла смяташе, че Лияй Булмай е благ човек и не й се вярваше да ги мисли злото. Мина много време,
преди да зададе въпроса, който я тревожеше най-силно. Аз жертва ли съм? Не знам. Тя се взря в очите му и не намери утеха. Ще страдам ли? Не, отвърна той, но наведе глава и отказа да срещне погледа ти. Магията е като говоренето. Знаеш какво искаш да кажеш, но когато говориш, не изричаш точните думи. Неговото съзнание трябва да се отвори, трябва да бъде разтърсено, за да се отвори. И тогава духът ще дойде изцяло на земята. Може би ще се отвори и без тебе, може би не. Чий дух? На вълка. Онзи вълк, който ще ни защити. Той не пожела да каже нищо друго. След около месец под сивото, като камък небе от голямата суша, дойдоха мъже с лодки. В кухата светлина към края на деня, те заведоха Адисла в пещерата на Лия и Булмай, която приличаше на огромна рана в тялото на скалата, тройно по-висока от човек и три пъти по-широка от височината си. Спускаше се в чернота. Магиосниците се наредиха пред отвора и се взираха в тъмата през животинските си маски. Надолу, посочи Лия и Булмай на Адисла. Сега се държеше сериозно, не дружелюбно. Носеше вълчата си маска и лицето му не се виждаше. Но тя забеляза колко е отслабнал под червените си одежди. Говореше тихо като човек, измъчван от треска, и въпреки студа по шията му избиваха капки пот. Защо? Попита Адисла. Там са духовете. Там е мястото, където могат да преминат. И където вълкът ще дойде на земята. Няма да отида. Той се улюля леко, сякаш отказът му причиняваше болка. Ще си на по-безопасно място, докато вълкът не дойде. Няма да отида. Мъжът свали маската и я погледна. Моля те. Очите му бяха кротки. По-лесно е, ако се съгласиш. Друг Ноеди застана до него да го крепи. Лия и Булмай стоеше вдървено от усилията да се задържи на краката си. Щом беше готов да се подложи на такива страдания, едва ли щеше да търпи ината и още дълго. Адисла се замисли за майка си, за скръбта, разяждаща я всеки ден след набега, и за очевидно нищожната вероятност да се върне към нормалния живот. Тя слезе в пещерата с магиосниците. Смая се, че Илия и Булмая придружи. Там, където проходът се стесняваше и ставаше толкова нисък, че тя трябваше да се прегърби, пещерата пропадаше в шахта. На стената беше облегнат огромен плосък камък, под който имаше дървени клинове. Адисла потръпна. Щяха да я затворят долу. Лия и Булмай забеляза накъде погледна. Само предпазна мярка. Ако той е човек, както очакваме, няма да е нужна. Адисла се почуди какво ли означаваха думите му, но предпочиташе да не знае и си замълча. Един Ноайди и показа как да умотае въжето около тялото си, за да се спусне. Имаше само мрак и миризма на влажен камък. Слезе около пет човешки ръста в шахтата и стъпи на неравен пот. Спуснаха и Лия и Булмай, отпуснат като тялото на обесен. Отвърза се и поседя задъхан. После я побутна лекичко да продължи напред в тамата. Тя пристъпваше опипом, плъзгаше пръсти по тавана и по стената, местеше предпазливо крака, за да не пропадне някъде. Стори и се, че вървяха дълго. Усети, че проходът се разширява, тогава той и каза да спре. Зачатка с огниво, запали малко прахан, след това и лампа с китова мас. Вълча глава се озъби насреща с яростни очи. Адисла изпищя, но веднага проумя, че това е изваяние, макар и стряскащо. В мижавата светлина видя, че пещерата наоколо е изписана с руни, мъничко поточе се събираше във вирче в дъното. Той тикна огнивото и праханта в ръцете и остави турба до нея и свали дебелата си дреха от еленова кожа. За да ти е удобно. Какво ще се случи тук? Магията е като говоренето, напомни ли Ай Булмай. Ще узнаем какво се иска от нас да кажем. Какво чакам? Ще видиш, като му дойде времето. Колко време? Колко дълго трябва да остана тук? Мисля, че няма да е дълго. Трудно е да се прецени. Правим магията колкото можем по-добре. Понякога не е лесно да бъде намерен. Днес или много дни.
Не знам. Отгоре се процеждаха звуци, удари по барабани и пеене. Лия и Булмай се усмихна тъжно на Адисла. Обърна се и мракът го погълна. Тя чу как другите ноайди го вдигнаха и прибраха второто въже. Остана сама в тамата и влагата. Вълчи лов. Фелек се събуди от граченето на гарвани. Треската му бе минала, раната зарастваше. Подпря се да седне и се огледа. В първите мигове не разбираше какво видя. Вместо семейство, огън и приветливи усмивки имаше само опустошение. Разбира се, и преди се бе озовавал сред трупове, а и сам бе превръщал живи същества в мъртви тела, но такава касапница виждаше за пръв път. Телата бяха обезобразени неузнаваемо. От кога ли лежеше тук? Взря се в останките. Започваха да се разлагат. Гледката не го отврати, защото бе прекарал половината от живота си като вълк, но го потресе. Откакто търсеше момичето, човешкото у Фейлек се завръщаше и страданията отново означаваха нещо за него. Пожали за годините, отнети от тези деца, за отказаната им нежност и радост. Пак си спомни своята майка и откъсването от семейството си, чувстваше се сякаш го усъкатиха. Чудеше се какво да прави. Изобщо не познаваше обичаите на тези хора, нямаше представа как предпочитат да постъпват с мъртъвците. Имаше птици, щяха да дойдат и вълци, щом притъмнее достатъчно. Според него това беше добър край. Затова само върна камъка върху равния пън, послужил като олтар, сложи барабана до него и си тръгна. Не беше трудно да проследи Вали. Пръста беше влажна и отпечатъците от стъпките на князът личаха ясно тук там, другаде пък имаше кръв по тревата. Мислеше за видяното на кораба, стихията от плът, в която се преобрази Вали. Спомнеше си как князът се хранеше с труповете. Въпреки всички убийства с ногти и зъби, Фейлек не бе вкусвал човешко месо. Нямаше нужда през зимата, когато слабите животни ставаха лесна плячка, нито възможност през лятото, когато пътниците избираха морето. А и Квелт Улф не го бе научил да яде хора. Знаеше добре, че канибализмът навлича болести и лудост. Фейлек беше уверен, че Вали е нападнал ловците на елени. Заклинанието бе обсебило напълно княза. Но за Фейлек нямаше друг избор, освен да върви по дирите му. Вали търсеше Адисла, значи, и той беше обвързан с него. Каза си, че когато намери момичето и тя се омъжи за него, ще я помоли да го освободи от клетвата. Тогава ще убие Вали. Фейлек вървя дълго по следите на княза, разчиташе на миризмите, стъпките и усета си на ловец. В проход през тъмни планини се натъкна на пещера. Забеляза, че Вали е останал дни наред вътре. Князът вече не беше чистник, на земята отпред имаше изпражнения. Воняха на кръв, потвърждаваха опасенията на Фейлек. Не искаше да спи тук и продължи през прохода. Вървеше на изток в по-студено време под сиво, а не синьо небе. В тази тундра имаше само ниски хръсталаци и хилави дървета, които сякаш се притискаха към земята заради вятъра. Трудно намираше подслон. Фейлек се засищаше с храната, взета от кораба. Не пожела да отнесе припасите на семейството, макар да знаеше, че ще се нуждае от тях. Пиеше от потоци, при дъжд се криеше в пещери или дупки. Изнизваха се седмици и Фейлек откриваше признаци, че Вали вече не бърза толкова. Спираше често ту в пещери, ту на открито. Оставаше различна миризма, не само човешка, а и друга. Фейлек я познаваше по-добре от всяка миризма в света. Вълк. Накрая слезе от планините и се озова в края на широка равнина, която стигаше до ниските хълмове на морския бряг. Скоро намери място, където тревата беше смачкана. Тръгна по дирята и видя цяло ято гарвани. Разхвърчаха се в небето, щом ги доближи, все едно отнасяха духа от трупа, който бяха кълвали. Фейлек прибра късия лък и стрелите на мъртвия ловец. Не бе стрелял с лък от малък, нито умееше да борави с друго оръжие, но сега беше готов да си помогне с каквото намери. Гарваните го гледаха отдалече.
Ще ядете, когато привърша тук, подхвърли им Фейлек. Приклекна до трупа. Черепът беше сцепен на две. Не от птица. На половин ден път оттам се натъкна на друга находка. Нещо бе почивало на завет до скала и по отъпканата трева личеше, че е останало известно време. Оттам започваше диря, но стъпките не бяха навали. Поедра твар, която ходеше на два крака, но с огромни крачки. Фейлек подуши следите и миризмата се оказа същата – вълк. Нататък имаше и други следи, елени и широки плазове на шейни бяха заличили дирята на княза. Облаците чернееха над земята. Падаха големи снежинки и полепваха студено по кожата му. Фейлек вече не можеше да проследи вали, затова просто тръгна по пътека към морето. От кога издирваше княза? Два пъти мина пълнолуние, а сега луната беше сребърна ивичка в нощното небе. Но тази нощ нямаше да се вижда. Времето се влошаваше, а Фейлек нямаше къде да се подслони. За тези два месеца си възвърна силите и вървеше неуморно. Накрая видя острова. Дълга плоска скала като бял прорез в тъмния плат на морето. Фейлек имаше вълчата кожа, уръфан панталон, който му дадоха датчаните от съжаление, риза и на метало, взето от кораба. Имаше и още нещо, с което да се пази от студа, но досега не се престрашаваше да го използва. Бутушите висяха на врата му, вързани с връв, откакто ги свали от един труп на датския кораб. Все му се струваше, че е измяна спрямо Квелт, Улф да ги обое, само че изглеждаше разумно. От години бе свикнал да увива ходилата си с кожа от елени, за да не мръзнат. И сега обу бутушите. Бяха му големи, но не и неудобни. Поумува дали да натъпче трева в тях, както правеха селените. И сякаш чу гласа на браги. «Ще ми се размекваш ли, синко?» Фейлек се усмихна. Споменът го стопли по-добре от дрехите. Във вятъра надуши още нещо. Елени. Спря и се заслуша. Дочу потрепването на копитата и позна, че стоят на място. Втурна се в побеляващия свят, бягаше, за да прогони студа. Надяваше се да убие елен и да се пъхне в изкорменото животно, за да се топли през нощта. В гаснещата светлина забеляза движение и откри, че елените не са сами. Имаше и хора около тях, животните бяха вързани за малки плоски шейни. Фейлек забави крачка. Едва различаваше на острова фигурки, които се събираха на най-високото място. Той стигна до малко възвишение над къс равен бряг от сребристи камъчета. Морето долу му се струваше яростно. А по водата до него стигаха вопли и удари по барабани. Почувства се твърде странно, сякаш не той повеляваше на ръцете и краката си. Отиде при елените и му се привидя, че гледа свое отражение. Мъж до една шейна носеше вълча кожа, само че бяла. Друг имаше на метало от черни пера, а косата си носеше на шипове, за да наподоби птичи гребен. Не му обърнаха внимание, а довършиха връзването на своите животни и тръгнаха към брега. Последва ги към водата, където те избутаха малка лодка във вълните. Фейлек вече не мислеше, а постъпваше според кънтящите в главата му викове и бумтене. Трябваше да намери подслон. Тези мъже щяха да му помогнат. Захвърли ловния лък и стрелите, втурна се напред, улесни ги избутането на лодката и се качи в нея при двамата мъже. Те не продумаха през краткото, но страшно за него пътуване до острова. Стъпиха на брега под скалата и се покатериха. Врявата беше по-силна, а изпътниците му също започнаха да бият своите барабани, докато се катереха. Горе Фейлек се озова на плато, където 50-ти мъже с маски стояха срещу него, удряха барабани, виеха, лаяха и ревяха. Гледката го втрещи. Настъпи внезапна тишина, като по безмълвна заповед. Мъжете се отдръпнаха, за да мине нисък човек с вълча маска. Той беше хилъв и очевидно изпитваше болка. Застана пред Фейлек, взря се в лицето му, обърна се към своите събратя и каза нещо на неразбираем език. Барабаните задумкаха с нова сила. Множество ръце хванаха Фейлек.
поднасяха към лицето му амулети и малки изображения. Ръсеха го с вода, накрая го понесоха през острова. Донесоха въжета и ги мятаха върху него, а когато той ги отърсваше, ги мятаха отново. Бумтенето сякаш изсмукваше силата му и беше неизбежно да го вържат. Но вече нямаше нужда. Барабаните влязоха в главата му и вцепениха тялото. Завлякоха го в пещера, зейнала паст, която превръщаше каменния склон в челюстите на грозно чудовище. Внесоха го в дупката на трепкащата светлина от лампи, дълги сенки се протягаха като паешки крачета, сякаш го опипваха, докато слизаше към тамата. На мястото, където подът пропадаше, мъжът с вълчата маска излезе напред с запален факел в едната ръка и лъскав железен нож в другата. Господарю, изрече на норвежки. Склони глава и завъртя фейлек с лице към мрака. Сряза въжетата на ръцете му и с рязко движение го бутна напред. Фейлек понечи да се извърти, за да го удари, но тялото не му се подчини. Стовари се в чернотата. Падна тежко и се зашемети за кратко. Когато се упомни, чу забързано дишане. Някой опитваше да се овладее, но в паниката си поемаше трескаво въздух. «Какво си ти, госпожо?» Запъна се Фейлек. Тя изхлипа. Фейлек си знаеше, че е Адисла. Сигурен беше, че чува нейния глас. «Ти ли си? Заклех се да те закрилям. Помниш ли?» «Адисла, ти ли си?» «Аз съм!» Отговори му гласът. Тя дойде при него, прегърна го и промълви името му. Над тях ударите на барабаните секнаха. Лиай Булмай се обърна към събратята си. Гласът му звучеше немощно, но беше непоколебим. Развързахме го и духът ще го намери. В глада си вълкът ще се покаже и ще стори нужното, за да приеме Бога в себе си. Животинските ревове и вой зазвучаха отново, но по-пронизително. Адисла се притисна до Фейлек в тъмнината. «Ще ме убиеш ли? Ще умра за тебе!» каза Фейлек и се зае да развързва въжетата на глезените си. Горе Лиай Булмай седна и взе барабана си. От 2 месеца бе подхванал последния напев за призоваване на «Вълка!». Магиосникът се обливаше в пот. Откакто се пребори с Ябмеакка, богинята на подземния свят, магическата му мощ растеше ден след ден и въпреки това не знаеше досега дали вълкът ще дойде. Минаха години, докато съгради магията правилно, за да го призове. Години на изтощителен труд. А после изтръгна нещо от богинята, ярко грейнала руна, която изглеждаше гъвкава и растеше като дърво. Той бе размишлявал над руната в своите напеви и усещаше как вълкът идва при него. Но само преди 2 седмици настъпи промяна и той изгуби съществото, поне така му се стори. Ала ето, че вълкът дойде, съвсем същият, какъвто го видя първия път в тресавището. С лице като във видението, магиосникът вече можеше да започне преобразяването. Щеше да се труди още месеци или по-дълго, за да сбъдне желанието си, но Лиай Булмай беше готов да чака. Той бе разпратил послания до целия си народ, за да призове всеки мъж, посветен в тези знания, и сега щеше да бъде възнаграден за усилията си. Знаеше, че някои ноайди са слаби и няма да стигнат до края на магията, а други трябва да изминат непосилен път и въпреки това беше доволен. Някой нямаше да издържат, но други щяха да заемат местата им. А той и другите, с които започна, щяха да възстановяват силите си и да се връщат в ритуала, когато решат. Колкото и изчерпан да беше телесно, чувстваше се готов. Битката с богинята го направи по-силен в магията. Той изтръгна знанието от нея, видя помощничките и да умират и я принуди да му разкрие тайните им. Виещите руни, които отне от мъртвите сестри. Само че битката наруши равновесието у него. Руните жужаха и го лишаваха от сън, насищаха го с чудновати сили и нежелани преживявания. Лиай Булмай беше добър човек, но не и могъщ, за да устои на страховитите знаци. През цялото време се чувстваше болен и доста обезумял. Представи си руна като копие, дълга и остра.
Съсредоточи се върху нея, за да укрепи стремежите си. Постигна каквото искаше, но у него се надигна и непривичен гняв. Руните бяха непокорни и безмерно опасни, някои беснееха като порой от образи и звуци, които заплашваха да отнесат разума му, други кротко прикриваха подмолни течения, завличащи в лудостта. Напевите продължаваха, нощите се удължаваха. В небето се появиха великолепни цветни гънки. Лисичият огън беше вест, че и духът на небесната лисица е бил призован на техния сбор. Лия и Булмай знаеше, че по-добро знамение не може да има. Лисицата беше най-магическото създание, благословило техния ритуал с размаха на опашка, от която хвърчаха искри и се разгаряха в зелено и с небесата. Насочи волята си към образа на леговището на богинята, който бе зърнал. Онази плашеща каменна стена. Трябваше да го прехвърли в съзнанието на вълка, за да знае къде да отиде, щом излезе преобразен от пещерата. Напевите не спряха две седмици. Фейлек и Ядисла не знаеха как минава времето в мрака. Имаха само храната в турбата и поточето, от което пиеха вода. За разлика от него, Адисла не бе свикнала с такива лишения и залиня. А Фейлек, дори със съхранени телесни сили, започваше да се откъсва от действителността заради неумолимите напеви. Потеше се и кашляше, докато видението за тролската стена се натрапваше в ума му. За него канарата не беше непозната, както за магиосниците. Той ловуваше често в подножието и бе я гледал с Лисан неведнъж. «Действай и ще излезеш от този капан», чуваше глас в главата си. «Тръгни към своята съдба. Уби и ще се освободиш». Тласкаха го да направи нещо, но не можеше да разбере какво искат и само се чувстваше окаяно. Приличаше на роб, чийто господар му крещи заповеди на чужд език. Робът иска да ги изпълни, но не знае как. Адисла усещаше треперенето му. Тя беше слаба и ужасно прегладняла. Навън под пустотата на арктическата зора Лия и Булмай бе претръпнал към умората в неестественото си будуване. За пръв път от много дни се откъсна от ритуала, за да хапне малко, да даде отдих на гласа си и да поспи. Вече почти не успяваше да чуе напева. Руните бяха навсякъде около него, все едно надарени със собствен живот. Висяха в пространството, бръмчаха, съскаха, штракаха, понякога дори издаваха мелодични звуци. И все пак му помогнаха. Той достигна по-висшето равнище, влезе в досек с животинското сърце на вълка в дупката и му говореше, направляваше го, казваше му къде да отиде. Свързвал се без вълка много пъти чрез дълги и трудни ритуали, за да му говори през огромни разстояния и да чуе отговорите на звяра. Но мъжът в дупката изглеждаше просто човек. Въпреки всичко знаеше, че това е вълкът, защото руните му бяха показали неговото лице. Несъответствието му изглеждаше като поредното объркване от магията, поредния плод на безумието, в което сам потъваше. Вой разтърси сивкавия въздух. Лия и Булмай потрепери, без още да разпознае необичайното в звука, но безпокойството вече се пробуди. Другите ноайди на скалистия остров се споглеждаха и според тях воят беше странен. Някак изкривен, ако това може да се каже за звук. Звучеше далечно и кухо, но пък силно, сякаш звярат беше наблизо. Никой не се сети за най-простото обяснение. Тази твар беше несравнимо по-едра от всеки друг вълк, чийто вой бяха слушали. В пещерата Фелек се сепна и седна, обзет от смразяващ страх. Знаеше по-добре от всички, че този вълчи зов е неестествен. Въпреки непоносимото главоболие, Лия и Булмай се усмихваше. За него нямаше съмнение, че вълците от... Равнините приветстват идването на вълчия бог. Воят от към сушата се повтори. Много е силен, помисли магиосникът. Наистина е много силен. В ума му се мярнаха опасения, но радостната възбуда надделя. Този вой беше само последствие от магията. Вълците вярваха, че техният защитник идва. А долу, на брега, един младеж слизаше от лодката си и им викаше. По произношението му Лия и Булмай го определи като източен ноайди,
което обясняваше защо е закъснял за церемонията. Хареса му тази мисъл, беше доволен да се приобщи отново към света на всекидневното, да се откъсне от ужасното присъствие на руните. Вълкът! Вълкът идва! Вълкът е тук! Крещеше младежът. Лиай Булмай се сгуши по-близо до огъня. Момчето наистина ли усещаше вълка, или се стараеше да навакса с въодушевление бавенето си по пътя? Братко, вземи си барабана и се присъедини към нас, подкани го мъжът до Лиай Булмай, прегракнал от пеенето. Черен вълк с очи от лисичи огън. Ей там, в равнината. Ей там! Не, той е вътре, промълви Лиай Булмай. Усети студен повей край рамото си. Озърна се към стоящия до него Ноайди и се слиса. Мъжът още стоеше, но нямаше глава. Върколак. Вали се изгуби окончателно. Барабаните вече не го зовяха. И сега ги чуваше в ума си, но нямаше желание да върви към тях. Ритъмът им бе станал още по-настойчив. Искаше от него да пристъпи напред в самия себе си, да се превърне в това, което би могъл да бъде. Пренебрегваше ги с лекота. Той бе убил някакви същества и си спомняше, че това му помогна да израсне. Барабаните загубиха силата си. Да, той пристъпеше напред, но потикван от собствена магия, неотклонна в принудата си като прилив. Тялото му кипеше от жизненост, а съзнанието се свиваше. Не му беше лесно да доведе до край никакво разсъждение. Спомени и образи от живота му се появяваха и изчезваха като сенки на облаци по планински склон. Момчешки свежа жажда за действие напираше у него, но все не успяваше да проумее какво иска да прави. Не мигваше по много дни и му се струваше, че не се побира в кожата си. Случваше се сърцето му да се разбърза без причина и тогава се боеше да не умре. После го спохождаше ухилено спокойствие и необяснимо задоволство от себе си. Гледаше тялото си и го намираше чудесно. Пръстите и китките, големи и силни, мускулите, огромни и изпъкнали, а зъбите си представяше като сияещи ножове. Още съзнаваше, че е забравил твърде много неща. Не помнеше как попадна в пещерата. За миг два осъзнаваше защо е важно да научи как се озова гол под земята, далече от всичко познато. После намерението се изплъзваше заедно с любопитството за собственото му състояние. Но не се затрудняваше да помни наситения вкус на месото, което се движи, а после застива, вкуса на плячката, дала му своята сила. И докато дъвчеше плътта на своите жертви, поглъщаше и спомените, или по-скоро чувствата и представите им. Вали си поигра с няколко камъка на пода в пещерата, чукаше ги един в друг като дете. Седеше и с безкрайно търпение гледаше как падат снежинките. Все едно някоя жена чакаше нейният ловец да се завърне от дома. Представяше си мъжа, когато издебна в долината, виждаше непохватните от оплахата ръце да слагат стрела на тетивата. Споменът за страха на стрелеца беше превъзходен, наслаждаваше му се като на миризма на току-що изпечен хляб. Когато заспиваше, винаги сънуваше Едисла, но винаги го имаше и вълка. Той беше свързан болезнено, въжетата се впиваха в плътта, а ужасният меч задържаше устата отворена. Спохождаше го необичайно чувство, каквото може да се изпита само на сън, но избледнява със светлината на утрото. Сънуваше вълка, но все му се струваше, че и вълкът го сънува. Представяше си, че не съществува извън съзнанието на Бога, а границата между самия него и вълка е незначителна дреболия пред споделянето на болката. Преживяваше като свое усещането за задушаващи окови, което изведнъж се превръщаше в облекчение и покой. А когато се събуждаше, крайниците му бяха по-дълги, зъбите по-големи. Не знаеше дали лежа в тази пещера седмици или месеци, но беше студено, когато настъпи прояснението в миг, уравновесил ситост и глад. Излезе и се огледа. Валеше сняг, небето надвисваше ниско и светлината беше мъждива. Здрачаваше се. Въздухът беше богат на миризми. Отвъд хълмовете зад него бродеше мечка, закъсняла със зимния сън. В равнината се събираха хора.
На голямо разстояние напред беше морето, лилаво-синьо, а в него имаше остров. Надушваше в равнината мъже, които отиваха към острова. Миризмата им на пот и мръсотия стигаше силна до него и подмамваше. С тях вървяха елени и той позна по миризмите, че са скупени. В застиналия въздух се разнесоха гласове. Той се услуша. Три ясно различими пулса в далечината. Един животински, два човешки. Вече ги виждаше. Мъж и младеж подкарваха елен, който дърпаше шейна с вързоп храна и барабан в нея. Огледаха отдолу пещерата, но не го забелязаха. Очевидно преценяваха дали да спрат за отдих и да се подслонят вътре, защото заваля по-силно. Разгоря се спор. Единият сочеше нататък по пътеката, другият към пещерата. Вали позна, че бързат за някъде и се питат дали ще стигнат до целта преди настъпването на нощта във все по-лошото време. Мъжът обърна длан нагоре, за да усети снежинките. Поклати глава и пътниците поеха нагоре по склона. Вали се свря в самото дъно на пещерата. Устата му се напълни със слюнка, усещаше ръцете и краката си силни и гъвкави. Мъжете спряха пред входа. И свистя камък, после и втори. Проверяваха за диви животни. Чуваше ги да си говорят. Надникна от тъмното си скривалище. Те оглеждаха нещо на пода. Мъжът го разтри с пръсти и се огледа към младежа. Свира мене и се изправи. Вали видя, че има копие. Мъжът се взря напрегнато във вътрешността на пещерата, взе още един камък и го метна близо до Вали. Закънтя рев. Сърцето на Вали се разтоптя, мускулите му се свиха, главата му се замая. Младежът отскочи с вик, но мъжът се разкикоти. Той се бе престорил на мечка. Шегата като че оталожи страха и те накладоха огън, после доведоха Елена. Животното не искаше да влезе в пещерата, накрая го вързаха до входа. Миризмата на огън успокои Вали, проникна в съзнанието по-дълбоко от всяко друго ухание. Този дим сякаш беше различен и той усещаше, че дървото е било силно, корените му са всмуквали вода от подземен поток и не е било отсечено, а само са събрали паднали от него клони. Вали мислеше за Адисла. Само тя все още го задържаше да не се предаде на звяра в себе си. Ако я намереше, може би щеше да се почувства по-добре. Досещаше се, че е поразен от нещо като болест. Не искаше обаче да се изцели, не искаше да стане отново какъвто е бил. Просто искаше да е добре, да се отърве от тягостното чувство, че не е на мястото си, че е вързан. Това беше любов, подобна на глад, остра и себична. Мъжете готвеха, но собствените им миризми привличаха Вали много по-силно. Под та слюнката жлезите по кожата бяха като тих, но съскащ от напрежение зов за убийство. Изведнъж го заля вълна от отвращение, гадеше му се от тези мисли. Пътниците бяха уморени, сгряха се край огъня. И двамата заспаха седнали, навлечени с кожените дрехи. Вали се промъкна безшумно. Изненада се, че бяха толкова дребни. В светлината при сняг зрението губи дълбочината си и нямаше как да познае размерите им отдалече. Но тези мъже бяха същински джуджета, сякаш излезли от детска приказка. Ако мъжът се изправеше, нямаше да му стигне и до кръста. Еленът започна да пристъпва оплашено. И той беше дребосък, макар и напълно зрял, с разклонени рога. Не бе виждал толкова малък елен. Дори входът на пещерата се бе смалил. Когато Вали влезе, не би успял да пипне тавана, ако ще и да застане на пръсти. Сега трябваше да навежда глава, за да стои прав. Сигурен беше, че някой е направил странно заклинание за смаляване на всичко наоколо. И той седна до огъня да се стопли. Мислите се блъскаха в главата му. Мислеше за Диса, огнището в нейния дом, зимните вечери до Адисла. Мислеше за кръв, за вкуса на убийството. Мислеше за Браги, хванал ръката му на кораба и казал, че всичко ще бъде наред. Мислеше за опустошението на своята ярост, за окървавените мъртъвци. Взираше се в спящите хора и желанието да убие напираше.
но нещо го възпираше, все едно призракът на предишния вали витаеше и с онова, в което се превърна, дърпаше го назад от неизбежното. Огънят беше топъл и благоуханен, вали легна. Спеше и сънуваше, че той, че е мъж, влюбен в жена, за когото това е достатъчно. Крясък. Светлина. Едното дребно човече врещеше, другото държеше копие. Завали движенията им бяха твърде мудни и тромави. Мъжът метна копието. Вали просто се дръпна. Миризмата на техния ужас го обля, предизвикваше го да нападне, но той се бореше с желанието. Още помнеше съня за онзи, който беше. И отново можеше да бъде. Опита се да им каже, че не бива да се страхуват, но се стъписа. Ниско ръмжене заехтя в пещерата, подобно на грамотевици из хълмовете. Осъзна, че самият той ръмжи. Младежът пълзеше на колене и длани, за да се промъкне към входа. А мъжът взе камък, за да го хвърли. Уби 100 от тях заради мен. Думите на Адисла бяха сурови, но той долови ехото на истинския им смисъл. Върни се. Бъди с мен отново. Споменът задуши гнева му и той се вцепени. Момчето се изсули покрай него, викаше пронизително на мъжа да направи същото. Мъжът го послуша, хвърли се към пощурелия елен. Хората освободиха буйстващото животно и хукнаха, едва не се претъркулиха по склона в припряността си. Вали седна задъхан пред пещерата и се загледа в мъжете, които бягаха в равнината към брега. Вече не валеше, но още се виждаше трудно надалече. Чувстваше се разтърсен. Справи се с непреодолимата жажда да убива, победи болестта или магията, поразила ума му. Имаше обратен път към Адисла. Двамата бегълци спряха. Озърнаха се към него и видяха, че не ги е подгонил. Стояха и разговаряха. Вали скоро усети, че пак спорят, долови потреса им с ветреца. Единият тръгна към морето и острова, другият извика нещо и хвана Елена. Взе приличащ на широко блюдо предмет от дисагите, пусна животното и закрачи обратно. Вали не изпитваше нищо, вторачен в него, както не го вълнуваха небето или морето. Мъжът го доближаваше бавно. Биеше барабан. Не със същия ритъм, който доведе Вали тук и изчезна при пещерата. Ударите бяха по-бавни и насечени, съпроводени с гърлен напев. Вали надуши и страх, и възбуда. Мъжът спря в подножието на осеяния с каманаци склон под пещерата. Впи поглед във Вали, заудря силно по барабана и започна да маха с ръце към него. Това не означаваше нищо за Вали, който се вглъби в себе си, за да държи плътно затворена вратата към кланицата на своите мисли. Знаеше какво иска да направи, да изяде онзи глупак долу, после да догони с пътника му и да направи същото с него. Но нямаше да го стори. Защо пък не? Забрави причината, само помнеше, че е важно да се въздържи. Чуваше сърцето на мъжа с барабана, усещаше кръвта в тялото му, почти вкусваше присъствието му във въздуха. Дъхът на мъжа се сгорещи от вълнението, кожата му се покри с уханието на страха. Ударите ускоряваха трескаво, той блъсна тежко по барабана за последен път, метна костената палка на земята пред Вали и се ококори в предизвикателно очакване. После изражението му се промени. Заклинанието се оказа безполезно. Вали повече вълк, отколкото човек, изтръгна сърцето му. Успехът на магиосника. Паника се възцари на скалата. Почиващите ноайди се опитаха да помогнат на другите, които бяха увлечени от мощта на барабаните и напевите. Някои се опомниха лесно, други не успяха и трябваше да бъдат оставени на смъртта, докато събратята им търсеха оскъдни скривалища из острова. Лияй Булмай се озова проснат по лице в мрака на пещерата, тършуваше в кожените си дрехи за малкия нож. Чу се жвакане, сякаш някой стъпи в блато, и той видя как чудовището заби задните си лапи в гърдите на магиосника с птичата маска. Великанската твар беше стъписващо грозна. Черната вълча глава с очи, като грейнали изумруди, се крепеше върху тяло, съчетало отвратително човека и вълка, но три пъти по-голямо от всеки мъж,
когато Лиай Булмай бе виждал. Съществото потичваше на четирите си крайника. Задните и левият преден бяха вълчи, но предният десен, с който разкъсваше и поваляше срещнатите ноайди, за да ги напъха в смазващите си челюсти, оставаше ръка на уродливо грамаден човек. Магьосниците не можеха да се опомнят от изненадата. Някои замахваха към съществото с ножове, други хвърляха камъни, неколцина го обсипваха с стрели от късите си лъкове, но повечето тичаха през глава към лодките, с които можеха да избягат от острова. Лиай Булмай се опита да прочисти съзнанието си. Нима не бе обвързал вълка. Нали отиде при него в сънищата си, призова го с барабаните, заповяда му да влезе в пещерата и направи цялата магия, която руните му разкриха. Пък и чу думите между момичето и вълка, вече знаеше, че те се познават и са важни един за друг. Вълкът се появи тъкмо в облика, който му бяха разкрили виденията. Тогава каква беше тази твар? Усети, че се напикава, както лежеше. Трябваше да се овладее, да мисли ясно. И внезапно прозря, че е бил подлъган. Богинята го бе надхитрила някак. Той улови в капана си вълк, но не онзи, когото търсеше. А бе докосвал съзнанието му, тичаше с него из мрачните планини, вдишваше радостта му от убиването на жертвите. Нищо не разбираше. Лиай Булмай беше почтен човек. Не намираше удоволствие в тъмната магия, която му бе показана, и се стремеше към могъщество единствено за да се защити, а не самоцелно. Знаеше какво е длъжен да направи, да даде шанс на момичето, чийто живот съсипа, и на омагьосания от самия него вълк. Промъкна се навътре в пещерата и пусна въжетата в шахтата. «Вълкът е тук», каза в тъмнината. «Останете долу, докато привърши изтреблението. Ще се опитам да му наложа волята си. Ще се...» Не довърши, защото първобитен усет му подсказа, че зад него има нещо по-лошо от опасността да си счупи врата при падането. И той пристъпи напред в мрака. На дъното Фейлек и Ядисла чуха как Лиай Булмай се стовари до тях, последва писък. Едната му ръка се изкълчи от ставата и той не можа да надмогне болката. Още някаква твар тупна меко долу след него. В чернотата се разнасяше шум като давене и кашлица. Съществото храчеше, ръмжеше и штракаше с челюсти. Адисла го чу да се тътри напред, муцуната му душеше шумно тъмнината. Тя почувства, че ще падне в несвяст. Не успяваше да мисли за нищо, освен за страшните стържещи звуци от гърлото на съществото, в които и се причуваха думи. «Любима моя», казваше то, «аз те намерих. Жертва. Вали». Името все още беше свързано с нещото, застанало срещу Адисла в черната кухина. «Колко трябва да се промениш, за да не бъдеш самия ти, а някой друг? Колко дъски трябва да смениш на някой кораб, преди да кажеш, че това е нов кораб?» От муцуната на Вали капеше кръвта на магьосниците, в главата му бушуваше уханието на тяхната оплаха. Но щом намери Адисла, мярна се и предишното му аз, смътно и трудно различимо като далечен бряг през мъраня. Тя беше момичето, което обикна от мига, в който се срещнаха. Потискаше другите впечатления. Прекрасния аромат на страха и сочната плът, дори скритата в нея заплаха. Тя беше различна от него като всички други твари, затова му изглеждаше враждебна и опасна. «Не!» – мънкаше Адисла. «Не!» – не виждаше нищо в тъмата, но така съществото ставаше още по-страшно с хриптящия си глас, с горещия си дъх. «Намерих те, както се заклех», каза Вали. «Да се махнем от това място». Адисла отстъпи назад и се пресегна към ръката на Фейлек. «Какво си ти, твоят любим?» Вали, падналият ноайди стискаше зъби, но издаваше страданията си с приглушени стонове. Вали усещаше как болката на жреца го влече и го увещава да се засити. Мускулите му извличаха мощ от търсещия глад. «Не ме доближавай», изхриптя Адисла. Тялото й се сгърчи, когато успя да се вкопчи във Фейлек. Вали виждаше двамата добре, устните му оголиха зъбите, краката му се напрегнаха за скок. Насили се да остане неподвижен.
Това е той, обади се Фейлек. Видях началото на преобразяваното му. Наистина е князът. Адисла въртеше глава. Нека те отведа от тук, каза вълкът. Адисла вдиша рязко и отстъпи още малко. Няма да дойда. По-добре с него, отколкото да гниеш във влагата и мрака, посъветва я Фейлек. Върви! Ако ти е дошло времето да умреш, значи ще умреш. Страхувам се не от смъртта, а от него. Той е какъвто норните са пожелали да бъде. А сега върви, но тя не помръдна. Фейлек я побутна напред. После оплахата помете всичко от съзнанието и тя не се възпротиви, когато Валия грабна. Тежестта изобщо не му пречеше, той я вдигна до ръба на шахтата и се издърпа след нея с човешката си ръка. Три маноайди стояха пред пещерата. Слънцето изгряваше зад тях, превръщаше стените на пещерата в плъмтящо злато и открояваше Вали и товара му. Тримата пуснаха обтегнатите тетиви на лъковете си. Вали се завъртя с гръб към тях, за да предпази Адисла. Стрелите го удариха силно, но дори не пробиха кожата му. Вали пусна момичето на пода и се затича с ръмжене към тях. Жреците се пръснаха тичешком. Вали се върна при Адисла. Тя се помъчи да намери сили, не заради себе си, а заради него. Помниш ли какъв беше? Помня онзи стрък ранилист, с който ме изпрати на първия ми набег. Помня те при реката, как слънчевите искри се стрелкаха по водата и как победи братята си в плуване от бряг до бряг. Помня как ме целуна, когато се видяхме за последен път. Аз те помня, Адисла, за това помня и себе си. Тя се взираше в него. В изражението на муцуната, в наклона на главата откриваше своя Вали. Да, той беше, как можеше да се бои от него. Знаеш ли в какво си се превърнал? Попита Адисла. Съществото наведе глава и изломоти. Сега съм нещо по-добро. Не, Вали, не си. Трябва да се върнеш при мен. Трябва да премахнем проклятието. Фейлек се покатери по въжетата, пуснати от Лия и Булмай, и застана до нея. А вълкът каза: Това е като благослов. Толкова съм силен, светът е толкова хубав. Имахме само един благослов и едно проклятие в живота си, възрази Адисла. Аз имах тебе, ти мен. Ти ме намери, сега и аз ще те намеря. Има магиосници, които ще ти помогнат. Ще им занесем даровете, които поискат, за да те спасят. Завали тялото на Адисла и скреше от ухания. Натрапваше му се примамливата представа, че ще бъдат заедно завинаги, ако я изяде. Ще се слеят. Нима е възможна по-голяма близост. Не. Връзката и с него беше по-силна от глада. Любовта и го заля като студена вода върху нажежено желязо и превърна волята му в острие. Адисла, какво искаш да направя? Да чакаш тук, на острова. Не мога да се владея. Тогава нека ние изберем вместо тебе. Вали, това е и капан, и убежище. Слез долу и ни позволи да те задържим там. Ще намерим спасение за тебе, обещавам ти. Ще прегладнея. По-лошо е, ако заситиш глада си. Страданието ще те облагороди, а аз ти обещавам, любимиче, то ще има край. Огромният звяр склони глава в подобие на размисъл. Вали усети полета на стрелата, но знаеше, че няма да го улучи. Не му хрумна, че може да улучи друг. Стрелата се заби в крака на Адисла, завъртяят и тя се свлече. А стрелецът умря за Адисла, не заради стрелата, а за да задоволи Вали глада си с плът, която не беше от нейното тяло. Адисла се напрягаше да стане и измъчените и движения възпламениха вълчите му сетива, тласнаха го да я погълне. Скочи към нея и замря. Някогашният човек у него се бореше да запази живота и... Но вълкът, в който почти се бе превърнал, кипеше от ярост заради тази пречка. Не. Да. Не. Да. Да. Фейлек се блъсна в хълбука му, бъхтеше го с юмруци, за да отклони вниманието му от раненото момиче. Вълкът бавно изви глава към него.
Фелет крещеше в отчаян опит да стигне някак до ума му. Изядеш ли и нея? Няма връщане. След нея завинаги ще си такъв. Кръв запълваше всичко в съзнанието на Вали. Поклащаше се и скимтеше над Адисла, докато потискаше влечението към нейните мъки. Отдолу проехтя писък. Лияй Булмай искаше да се покатери при тях, но изкълчената ръка не издържа и той падна обратно. Вълкът се наведе рязко към Адисла. Тя усети дъха му по лицето си, зъбите опираха в шията й. Но Вали още беше в животинското туловище и го застави да се дръпне, събори Фейлек и се хвърли в шахтата при магиосника. «Изгубен съм», промълви Вали не с вълче ръмжене, а с беззвучния глас на душата си. «И никога няма да бъда намерен». Лияй Булмай пълзеше в тамата, за да се отдалечи от тази твар, която бе призовал. Знаеше, че е победен в битката с богинята и съзнаваше дълга си. «Затворете ни!» – извика той. «Затворете ни!» Горе Фейлек се напъваше, но не можеше да помръдне плоския камък. Адисла се изправи, залитна и натисна камъка с цялата тежест на тялото си. Един Ноайди дотича да им помогне. Затъркаляха камъка покрай стената, на която беше опрян. Адисла опря длани в ръба. Погледна надолу и две зелени очи отразиха светлината на изгряващото слънце. Бучащият глас закънтя в шахтата. «Забрави ме!» Фелекс товари каменната плоча върху дупката. «От обич!» Никой не биеше барабаните и не пееше. Останалите на острова, но иди седяха като изтукани, сякаш още бяха в транс. А от небето вече се спускаха гарвани и врани, в дрезгавите им крясъци звучеше удоволствие. Някои ноайди помогнаха на Фейлек да натрупа още камъни върху плочата, за да не избяга звярат. Адисла гледаше безпомощно, кракът я болеше непоносимо, откакто се упомни от потреса. Един ноайди пристъпи към нея и Фейлек му изръмжа. Но мъжът носеше турбичка и махна с ръка на човека вълк да се окрути. Фейлек го остави да извади стрелата и да превърже раната. Адисла дори нямаше сили да пищи, седеше безучастно на скалата. Магиосникът поднесе чаша вода към устните и даде и еленово месо и твърда питка. А Фейлек отиде да носи още камъни. Той чуваше воя от шахтата. Питаше се до кога ли съществото ще има воля да стои в дупката. Долу остана магиосник, който беше храна за звяра. Ще порасне ли още, когато се засити? Ще натрупа ли такава мощ, че да излезе на свобода? Все едно. До тогава ще бъдат далече от тук. Накрая вече не можеха да слагат още камъни върху купчината. Фейлек отиде при Адисла я и прегърна. Но в нейната прегръдка нямаше такава топлина, каквато му се искаше. Тя му беше благодарна и се радваше, че двамата оцеляха, но не го обичаше. Той е чу какво каза на Вали и знаеше, че е готова да умре за своя княз. Очите и се насълзиха. Фейлек я погали по косата. Той се бе зарекал да убие Вали, защото князът го плени и го откъсна от живота му на вълк. Каза си обаче, че заради тези мигове в пещерата, когато разбра какво е да обичаш, трябваше да вижда в княза свой спасител. Ние ще го освободим. Как? Казах ти, че имам много съкровища, скрити по хълмовете. Истина е. Ще ги поднеса на вещиците, ще се оставя на тяхната милост и ще ги помоля да спасят твоя княз. А после? Аз съм вълк. Видях достатъчно и от вчерашния, и от утрешния ден. Ще умра или няма да умра? Ще се върна на хълмовете или няма да се върна? Ще ме има или ще ме няма? Тя си спомняше погледа на Вали от ямата. Видя нещо от човека в тези странни зелени очи. Обичаше го, възхищаваше му се по-силно от всякога, щом помислеше за смелостта му. Той им позволи да го затворят долу. За разлика от нея, той беше достатъчно храбър да умре. Адисла се обърна към Фейлек, толкова подобен външно, но толкова различен по нрав. Все едно боговете бяха отговорили на нейните молитви и изпратиха обикновен мъж с образа на Вали, за когото тя можеше да се омъжи и може би дори да обикне. «Ще дойда с тебе. Не е нужно. Вещиците не винаги са милостиви.
Съдбата по-милостива ли беше? Отвърна Адисла и стисна ръката му. Опасността е голяма. Фейлек, ще дойда с тебе, защото и ти дойде да ме търсиш и ме спаси. В моите очи нямаш равен сред хората. Ще дойда, защото искам да си върна моя, Вали, но имам и по-себични подбуди да го сторя. Нямам дом, където да се върна. Майка ми умря по най-страшния начин и не мога повече да погледна онази къща, без да си го спомня. Ако не мога да бъда с него, ще бъда с тебе. Ако не мога да бъда и с тебе, значи животът е свършил за мен. Така Фейлек научи, че най-съкровеното му желание би се сбъднало, ако князът умре в онази дупка. Стигаше да донесе още по-големи камъни, може би да убеди и оцелелите ноайди да докарат камъни с лодките си, за да остане съществото долу и да умре от глад. Сълзите се стичаха по бузите на Адисла, когато пак се взря в огромната купчина отломки върху шахтата. «Хайде!» – подкани я Фейлек. «Да вървим при вещиците. Заровено съкровище!» Велес Либур не беше в добро настроение. Обеща на крал Хеминг, че ще измисли как да го отърве от княза и да припечели малко пари от това, а се провали. Бягството, изиграно за заблуда на тълпите, беше хубав замисъл, но как да предвиди нападението на пиратите? Хеминг би изпаднал в ярост, ако се върне при него без златото на двобрадия. Щеше да заподозре, че Велес е присвоил наградата. И тогава Велес щеше да загази много по-зле дори от сегашното си незавидно положение. Все не му се вярваше, че толкова бързо изгубиха от поглед Вали в мъглата. Стори му се, че още щом срязаха въжетата. Князът изчезна и от тогава от него нямаше ни вест, ни кост. «На твое място щях да офейкам от онзи крал», каза му Бодвар Бярки. «Можеш да се скриеш на изток и той повече няма да чуе за тебе. Тогава никой няма да чуе за мен», възрази Велес. «Без закрилата на владетел търговецът е нищо. Поне една десета от печалбата си дължа на неговото име. Казваше си, че берсеркът е твърде непокорен. И останалите щяха да бъдат още по-вироглави, ако не бяха останали толкова малко хора след нападението. Свършваха им припасите. А постъпките на Велес по време на битката му заслужиха само презрението на неговите спътници. Въпреки това, бе поел командването на кораба, без да има истинска власт над Бярки или наемниците. Просто той решаваше какво да направят, защото май се оказа единственият, способен да мисли разумно. Спряха при малкия пазар в Каупанген, където Велес успя да продаде изгодно част от плечкосаното бойно снаряжение и да наеме петима доста корави датчани вместо падналите в битката. Постара се да внуши на новите наемници, че получават парите си от него и ги подбра по-мускулисти и по-тъпи. Държеше да са тъпи, задължително условие за пътешествието, което бе намислил. Налагаше се да лъже и не искаше схватливи хитреци, които да го разобличат веднага. Сега имаха екипаж от само 26-ма, петима уж на негова страна и 19, които се подчиняваха на берсерка. Съотношението на силите не му допадаше, но беше по-добро от досегашното. Велес имаше късмет, че берсеркът също си мечтаеше да докопа Вали. Бярки се бе заклел да заведе княза при двобрадия и оговорката им не подлежеше на пазарлъци. Затова Велес му беше полезен в момента. Какъвто и грубиян да беше Бярки, не можеше да се каже, че е глупак. Знаеше, че хитроумието на търговеца ще му послужи в издирването. А после? Нима някой щеше да научи точно кои са били убити при нападението на пиратите. Велес се вгледа в берсерка. Нямаше нужда от дарба на гадател, за да познае какво си мисли Бярки. Значи трябваше да стане незаменим за него. Ако си блъскаше главата над затруднение и съществуваше изход, Велес обикновено го намираше. В Хейтабир бе дочул слухове, че Харик щял да използва селенката на Вали, за да откупи сина си. Не спомена това пред княза, защото веднага прецени, че нито ще му бъде платено за сведенията, нито ще извлече друга облага. Но сега откриваше щастливо съвпадение между своите желания и целта на Бодвар Бярки. Момичето е било отведено от Харик на север.
Теченията също биха завлекли кораба, звали на север, ако не го разбият някъде в скалите. Затова и Велес щеше да насочи кораба си по край бреговете на северната земя, за да намери китоловци и да ги разпита за момичето, Хаарик и княза. Намеря ли нея или краля, ще намеря и княза. Имаше още една причина да потегли на север. Той бе чувал за остров, където китоловците принасяли жертви на глупавите си божества. Според мълвата там имало и злато. Бярки беше убеден, че магия пази имането, но Велес не беше съгласен. Той всъщност не изпитваше страхопочитание към никакви магии или богове. Виждаше как децата му си играят до огнището със свещени за китоловците предмети, окачаше само за украса бродери с образа на християнския бог. Слушаше хората по света да славят Вултон Один, Рейди, Сварог, Спента Майню, Исус и други божества. За него всички бяха еднакви. Хубави картини и изваяния, а за тях – нищо. Вярваше повече в себе си, в мечовете на Хеминг и в силата на парите, отколкото в свръхестественото. Магията не е опазила онзи, който е направил маската, носена сега от неговите деца. Исус пък бил прикован на кръста, без да го защитят ангели, без огнени стрели от небето да поразят неговите врагове. Някъде на север щеше да намери и княза, и Хаарик, и момичето, което незнайно защо беше толкова важно. Подозираше, че са я отвлекли заради някаква магия, значи ако се разтърси и светите места на китоловците, може и да я открие. И несъмнено князът щеше да е наблизо. Велес реши да рискува. По-добре, отколкото да се върне с празни ръце при Хеминг. Нищо чудно да намери някъде там и злато, макар че се съмняваше в това. Пътуваха владяващо бавно, пречеха им споровете и колебанията. Цялото плаване би трябвало да им отнеме не повече от две седмици, а се изнизаха месеци. Берсеркът искаше да намери Вали, но явно не проумяваше, че първо. Трябва да научи къде може да е князът. Нямаше смисъл да се размотават на слуги покрай брега, както предпочиташе Бярки. А трябваше да питат имало ли е корабокрушение, минавали ли са чужденци, заловени ли са пленници наскоро. Китоловците бяха простодушни и приветливи хора. Вярно, отначало се държаха заплашително, размахваха копия и крещяха, но с една-две монети всеки можеше да им внуши, че е чудесен човек и не е никаква заплаха за тях. Иначе защо на Велес би му щукнало да им дава пари, а местните се стараеха да угодят на благодетелите си? Да, чужденци са минавали от тук. Да, кораби са се разбивали в скалите. Да, имало е пленници. Велес слушаше разкази за страховити бури, за мъже с пламтящи очи и за княгини от южни кралства, вързани на шини и откарани на север, да се омъжат за водни духове. Доколкото можа да схване, най-скорошното от тези събития е било преди 50-ина години. Мръзна и на кораба, и на сушата 2 месеца, преди да стигнат до мястото, където нямаше повече земи на север, а брегът продължаваше на изток. И сега какво? Попита берсеркът. Тук беше студено. Много студено. Продължаваме, каза Велес. Защо да го правим? Възрази Бярки. Корабът на княза се е блъснал някъде в скалите. Най-добре е да се върнем и да го търсим. Я ми кажи, не се ли разби някъде наблизо корабът, на който ти плаваше със сина на Хаарик? Мястото е на половин ден по на юг. Изобщо не се добрахме до златото на магиосниците. Може би трябва да видим какво има нататък по брега. Бярки завъртя глава. Те ме омагиосаха. Станах слаб. Няма да си толкова податлив на заклинания, ако не пиеш от тяхното вино. Не беше вино. Страх ме е да гадая какво си пил. Промърмори Велес, макар че знаеше. Ферментиралото мляко беше твърде неприятно и му опротивя по време на пътешествията из тези земи. Заради заклинанията беше и натеше се берсеркът, не заради вино. Барабаните ме направиха слаб. Велес изви вежди. Аз съм си бил слаб цял живот
Нямам сила, която тези магиосници да ми отнемат. Хайде, де, само ще огледаме. Мога единствено да ти обещая, че ще намерим скала в морето, но знае ли човек? Тук виж, вземеш достатъчно да се разплатиш с двубрадия. Нали си дал клетва? Покажи, че струваш нещо. Доста неуспехи ти се събраха. Веле стъпваше като по въже, докато насъскваше берсерка, но без да го разяри истински. Бярки се вторачи в търговеца. Спасих тебе. А сега аз ще спася тебе. Ако е жив, князът е на онзи свещен остров. Ако не е, техните жреци са чували за него. Те са мирни хора, стряскат се от първата заплаха. И да няма съкровище, поне ще вземем хубави кожи. Те са магиосници. Нямаше смисъл да продължава с разумните доводи. Най-добре беше да се съгласи, че китоловците са могъщи магиосници и трябва да се отнасят сериозно към техните заклинания. Помислил съм и за това, каза Велес. Нося тази маска. Използват я в церемониите си и тя отблъсква тяхната сила. Значи маската става моя. Отсече Бярки. Както искаш. Но ако ни омагиосат, ще разчитам на тебе да ме измъкнеш. Бярки кимна и взе вълчата маска. Сложи я на лицето си. Тя беше прекалено малка за огромната му глава и едва успя да събере връвчиците на тила си, за да ги върже. Това ще ме опази, така ли? Пак попита берсеркът. Ще опази всички ви. Добре. Ако обаче ме лъжеш, Либор, ще ти отсека главата. Велес си рече, че ако магията се окажеше истинска, Бярки трудно би могъл да отсече чиято и да било глава. Но ако магията не беше истинска, маската несъмнено щеше да ги опази от хора, които штракат с пръсти и бият барабани. Берсерка не го биваше много в разсъжденията. Коралът продължи на изток покрай северния бряг. Морето не замръзваше, обаче виждаха бели петна по сушата. Малкият огън върху каменния баласт топлеше, но Велес трепереше неспирно. Студът беше коварен, дори пропъден с пламъците или с още една кожа на раменете. Винаги намираше пролука, през която да пъхне мразовитите си пръсти чак в костите. Две седмици по-късно се надяваха, че са стигнали до търсеното място. Отбиха се на брега, но местните китоловци казаха на Велес, че островът Домен, наричан още Вагой, вълчия остров от кърваво-червени скали, е още по-далече на изток. Търговецът им даде малко пари и сподели, че предпочита този остров да е под краката му. Само двама от тях заявиха, че е прав, и то не защото бяха лъжци. Просто искаха да го зарадват някак. Там има ли съкровище? Попита Бярки, но Велес не преведе въпроса, а зададе свой. Вие смятате ли го за много свято място? Там са нашите предци. Той е оста към други светове. И оставяте там жертвоприношения, по-голямо богатство, отколкото можеш да си представиш. Значи е огромно, възкликна Велес на своя език. Какво казаха? Намеси се Бярки. Мисля, че няма да останем разочаровани, отвърна търговецът. Пак поеха на изток и след още седмица зърнаха острова под лунния сърп. В студения здрач скалата се издигаше от морето като безформен къс, покрит с рехав сняг. Това ли е? Промърмори Бярки, застанал до търговеца. Така го описаха, нали? Кърваво-червен. По-скоро е черен, възрази берсеркът. Използвай въображението си. Всъщност, не дей. Просто намери къде да слезем на брега, моля те. Князът там ли е? Нали вече се разбрахме, че не знам? Напомни Велес. Може би там има нещо, което ще ни покаже къде е князът. Или може да намерим нещо друго. Ако и това не се случи, чуя ли отново за съкровища в Ултима Туле, ще мога да кажа на човека, че дърдори глупости. Или ще си мълча. Може би ще го насърча да дойде тук, за да му измръзне задникът като моя. В спокойното море корабът с лекота опря нос на малката равна ивица. Велес забеляза, че от острова никой не би могъл да си тръгне без помощ. От другата страна на тесния пролив имаше няколко малки лодки, издърпани високо над водата, но на островът не се виждаше нито една. Всички слязоха на брега. Бярки бе извадил меча си от ножницата.
Велес го стрелна с поглед. Опитът го бе научил, че в някои случаи мечът може да ти докара белята, вместо да помогне. Какво ще стори берсеркът, ако 200 виещи китоловци им се изтърсят да бранят своя свещен остров от натрапниците? Не е ли по-благоразумно да не показваш, че си опасен? Особено ако наистина си опасен. Изкачиха склон, покрит с хлабаво закрепени камъни. Според Велес, китоловците бяха избрали твърде неприветливо място за своята порта към боговете. Той бе посещавал и други свещени средища, някои от тях бяха много приятни. Слънчеви градини, дори лузя. Потръпна. Искаше да се махне от тук, но първо трябваше да намери онова, за което дойде. Аха! Възкликна берсеркът. Май си прав, Велес. Държеше чудесна дреха от еленова кожа. Ще вземем добри пари за това, като го поизтъркаме малко. Велес разгледа дрехата. Умело ушита и сравнително нова. Наистина можеше да я продаде изгодно, макар че в момента предпочиташе да я облече. Погали кожата и нещо остана по пръстите му. Кръв. Гадно петно и е твърде трудно да го изпереш, отбеляза търговецът. Попило е. Няма да струва много. Нататък намериха още неща, барабани и обувки, дрехи и турби. Навсякъде имаше кръв. Натъкнаха се на труп. И на втори. И на още един. Всички бяха ужасно обезобразени. Съкровище от мърша. Изръмжа Бярки. Велес не хареса думите му, но нямаше как да ги успори. Платото на острова беше същинско поле на смъртта. Господарят Один се е позабавлявал тук. Добави Бярки, който носеше вълчата маска на лицето си. Стоеше му смешно, защото долният край не покриваше брадичката. Така е, така е, закима Велес. Пак огледа мъртъвците и се зарадва, че даде маската на берсерка. Незнайният убиец като че бе изтребвал само мъже с животински маски на главите. Доколкото можа да преброи останките на калвани от птици, имаше 30 на трупа. Тук се подаваше вълча муцуна, там огромен клюн. Пред краката му лежаха ушите на грамаден северен заек. Велес си представи какво е станало. Дрехите и барабаните бяха захвърлени от хора, които са искали нищо да не им попречи в бягството. Изрита една маска и откри, че в нея има глава. Някои са ни изпреварили, заключи Бярки, но са оставили достатъчно кожи. Явно златото е натежало много в кораба им. Той понасяше такива гледки по-добре от Велес и продължи да броди между труповете, докато търговецът си поемаше дъх да се опомни. Погледът на Велес шареше. Искаше да се увери, че онзи или онова, което е вилняло тук, вече не е на острова. Телата сигурно лежаха тук отскоро, щом загарваните още имаше богато угощение по тях. Една птица кълвеше мъртвец наблизо и се озърташе към Велес, а трупът сякаш също го зяпаше из-за теленовата си маска. Това изобщо не му хареса и той напади гарвана. Убеждението му, че няма свръхестествени сили, винаги беше посилно до огън с приятели по чашка, а не в такъв див пущинак. Екипажът се разпръсна из острова да търси несъществуваща плячка. Намираха по някоя кожа или нож, но си личеше колко бедни са били хората тук. Велес се сети, че и барабаните може да му донесат малко пари. Защо да не ги продаде пак на китоловци или да ги предложи като любопитна рядкост в южните кралски дворове? Ето го твоето съкровище! Чу се гласът на Бярки. Берсеркът бе слязал някъде по склона, обърнат към океана. Велес не го виждаше и тръгна надолу. Вече предполагаше, че тази касапница е била някакво необичайно жертвоприношение. Ама че блед, а! Подхвърли Бярки, сякаш прочел мислите му. Старият крал Хрутр видя сметката на деветима роби в средлетния ден преди доста години, но по-голямо кървище от това не съм виждал. Той посочи входа на пещера. Ей там, вътре! Велес напрегна очи, но не различи нищо в тъмнината. Започваше да се плаши. Питаше се дали Бярки не го примамва вътре, за да го убие. Едва ли.
Берсеркът би му разцепил главата невъзмутимо посред бял ден, ако пожелае. Няма ли как да виждаме по-добре? Будвар Бярки взе факел от пръстите на труп спокойно, все едно мъртвецът му го подаваше. Веле зачатка с огнивото, подпали малко трещици, които носеше в турбичката скоро и факелът пламна. Двамата тръгнаха надолу. Около тях подскачаха сенки, светлината на факела изглеждаше само като липса на мрак. В нея личаха изписаните по стените руни. «Можеш ли да ги прочетеш?» – попита Бодвар Бярки. «Съкровище из полука», – увери го Велес. Никога не бе изучавал руните усърдно, предпочиташе латинската азбука. Все пак можеше да ги прочете. Щеше му се наистина да означаваха каквото каза на берсерка, но май съдържаха само обичайното бръщолевене за духове и богове. «Как си виждал тук без факел?» – очуди се Велес. «И отвън си личеше, че е гробница. Значи не си слизал в пещерата. Търговецо, няма да те изпусна от поглед. Не ти се доверявам. Стига да се заплесна веднъж, ще се наговориш с хората ми, ще ме изоставиш тук, ще продадеш кораба, а на тях няма да дадеш и пукната пара». «Изобщо не ми е минавало през ума», – искрено отрече Велес. Все пак беше доволен, че Бярки се боеше от бунт и много услужливо му подсказа как би могъл да го уреди. Спряха пред внушителна купчина камъни. Нямаше признаци за срутване и Велес се досети, че камъните са сложени нарочно. На голямо парче бе надраскана руна, зигзагообразна линия с още една черта през нея. «Тази какво означава?» «Не съм я виждал преди», призна Велес. Още от хората им се събираха в пещерата и се взираха в трепкащата светлина. «Трябва да е свещен знак на този народ», предположи някой. «Твърде вероятно е», съгласи се Велес. «Онзи, който е изклал мъжете горе, се е постарал да скрие нещо тук». «Какво е то?» Велес вдигна рамене засмян. «Няма да научим, докато не го изровим, нали?» «Предлагам да запретнете ръкави». Бярки и сумтя и започна да маха камъни от купчината. От мрака. Сайтада седеше в лъча светлина, проникващ през процеп, колкото пръст в стена на горната пещера. Взираше се в отражението си, което я гледаше от острието на меча. Виждаше се много остаряла. С колко години? Не знаеше. Непокътнатата половина на лицето и вече не беше хубава. Кожата се опъваше по костите, бледа от липсата на слънце, мръсна и осеяна с белези. Сайтада бе стояла твърде дълго в мрака. Пещерите на вещиците бяха безкрайни и дълбоки. Отначало не знаеше, че са взели нейните момчета и остана под земята, опипваше тамата, посягаше да хване ръчичка, да докосне коса, услушваше се за плача на своите бебета, живееше с водата от потоци и каквато храна измолеше от слугите на вещиците. Години наред не научи защо й отнеха децата. Но тя се промушваше в отвесни кухини, пълзеше в теснини, където устата и крадеше от въздуха между водата и тавана, вземаше свещи от слугуващите момчета и гледаше как светлината се бори с околния мрак. Слушаше и научаваше. Вещиците, които и от най-долната пещера долавяха дишането на заек на планинския склон, за които скалите и ледът на тролската стена не бяха нищо повече от було, прозиращо от море до море, не я забелязваха. А тя не знаеше колко необичайно е това. Разбира се, по-старите вещици не говореха, а момчетата помнеха само, че трябва да се боят от тях и да им прислужват. И от едните, и от другите не узна нищо за децата. Но момичетата, тепърва доведени в тамата, трепереха и се вкопчваха в онова, което са били доскоро. Сайтада сядаше при тях, за да ги прегърне и утеши, макар че не им продумваше. Момичетата обаче имаха нужда да говорят, да споделят страховете си както със своите майки. Освен всичко останало и казваха и за надвисналата заплаха, за умрелите и за ужаса на смъртта. Говореха и също за две момчета, които щели да се превърнат в един вълк, за да убият носещия смърт бог. Тялото на едното щяло да приеме духа на вълка, другото щяло да го нахрани,
за да даде на своя брат необходимата му сила. Кралицата на вещиците бе взела децата и само едното щеше да живее. Сайтада нито веднъж не помисли колко е странно, че разбираше езика на момичетата. Знаеше само, че нейните деца ги няма. Винаги оставаха в душата и спомените за тях бяха подобни на тумор, който поглъщаше всичко видяно, всичко, което тя беше преди. След толкова години, в самота, тя не беше личност, а въплъщение на любов и омраза. Съхраняваше в себе си мисълта за момчетата, ненавиждаше кралицата на вещиците, която си ги присвои, и гледаше как смъртта пропълзява в пещерите. Скръпта и се бе изострила до край по времето, когато всички момичета измряха. Тя се спусна в най-дълбоката тъма, за да намери там смъртта си. Тогава само 5 от момичетата бяха мъртви. Когато се върна горе, не бе останала нито една жива. Всички момчета също бяха мъртви. Взе паднало огниво и запали свещ. Нямаше представа защо се върна, собствените й подбуди вече бяха загадка за нея. Но след седмица прозря целта си. Върна се, за да гледа как кралицата на вещиците убива своите посестри ми. Някои угаснаха в съня си, други бяха удушени, трети изгоряха. Повечето биха умрели изоставени, защото нямаше момчета да се грижат за тях. Но Сайтада им носеше храна от приношенията, които хората оставяха пред тролската стена. Не го правеше от добрина. Виждаше мъченията, които всяко убийство причиняваше на кралицата, не искаше гладът или жаждата да изпестят страданията дори веднъж. Сайтада гледаше как всяка смърт пласка кралицата към лудостта и се постара да я улесни. Оставаше въже или огниво, изострени клинове, дори и дълга игла, която намери в сгънат плат сред приношенията. Кралицата се възползваше от подаръците и без бавене. Сайтада дебнеше кога ще се появи богът, за когото говореха момичетата, но не долаваше присъствието му. Скалите, вировете и потоците си оставаха същите около жълтото пламъче на огриската от свещ. Застоялият въздух и прокапващата влага не се променяха, щом то угаснеше. Когато всички вещици умряха, Сайтада се опита да убие кралицата им. Не можа да го направи. Два пъти я издърпваше с примка около шията и от вировете на мъртвите, друг път взе малък нож и го опря в гърдите й, но незнайно защо се отдръпна. Руните ли защитаваха кралицата на вещиците? Дори Сайтада вече ги усещаше как звънят, плискат и цвърчат в чернотата, докато последната вещица изтърпяваше всекидневните си мъки във вода и студ. Бесилието съсипваше Сайтада и тя умуваше дълго как да порази врагът си. Нито веднъж не успя да я довърши. Намери меча в долните пещери. Удари си коляното в него, докато се препъваше по неравния пот. Още в първия миг позна какво държи полеката извивка на обсипаната с скъпоценни камъни ножница по жаждата в острието. Той можеше да убие вещицата. Той можеше да убие всеки. Сайтада знаеше само едно нещо за него – името му. Аутун. Това и стигаше. Взе меча и тръгна нагоре към светлината. Спускане. Фейлек не можеше да управлява лодка, затова тръгнаха по суша. Сега брегът се различаваше напълно от видяното, когато идваше на север. Широко бяло поле се простираше към планините в далечината. Той знаеше добре на къде трябва да вървят. Вълкът винаги намира дома си. Пое на юг под кълбящите се облаци, а Адисла беше зад него. С тази рана не би могла да ходи дълго, но Фейлек я настани на една от еленовите шини, а той крачеше до животното. Шейната бе принадлежала на някой Нуайди, който нямаше да си я поиска никога. Фейлек натовари шейната с хубави дрехи от еленова кожа, палатка, кожи, снегоходки и бутуши. Взе няколко кремъка и голям запас от прахан. Носеше и копие. Не се нуждаеше от него в схватка, но искаше оръжието да бъде знак за всеки срещнат да си търси други жертви, ако му се ще да ограби някого. Оцелелите Нуайди не бяха настроени за спорове. Когато Фелек се отказа да слага още камъни на купчината, всички, освен един, си бяха тръгнали.
Последният беляза камък от купчината с руна и също си отиде. Тази руна беше смътно позната на Фейлек. Съжали, че не попита какво означава, но нямаха общ език с жреца. Дали тя беше печат, който да задържи с магия звяра? Или нещо друго? Може би предупреждение. Мислеше за това, докато продължаваха на юг към тролската стена, докато опъваше палатката и наклаждаше огън вътре, докато носеше на Адисла храната, която бе уловил или убил за нея. Вълкът е кралят на зимата и Фейлек беше почти щастлив да носи дивеча и да позволява на Адисла да го сготви, вместо да го яде суров, както бе свикнал. Такъв живот бе зърнал за миг, когато е целуна, след като тя го освободи. Но Адисла се затвори в себе си. Вместо да лее сълзи, сега мълчеше. Тя вярваше, че случилото се звали е по нейна вина. Нямаше никаква логика в това, но тя не можеше да се отърси от убеждението си. Заради връзката си с много по-високо поставен мъж, заради онова, което стори на майка си, дори заради примирението, с което се съгласи да стане жена на Дренги. На всичко това се дължеше участта, която сполетява Ли. Бе израснала с непоклатима вяра в магията и бе отгледана да се учи на лечителство и дори на малко гадателство. Чувстваше, че всичко е свързано. Майка й бе казвала, че хората стоят до океан от събития, чието води се плискат по незнайни за тях острови и брегове. Тя бе позволила нещо лошо да изникне между нея и Вали. И сега нещо много по-ужасно бе изникнало в него. Но когато събираха сили до огъня и Фейлек описваше смайващите случки от своето детство, безнадежността на връзката и свали породи надежда за бъдеще с Фейлек. И полека откри, че може да говори с него. Разказваше му за годините с Вали, после само за себе си и за живота с братята си, а най-много за майка си. Човекът вълк слушаше, без да я прекъсва, и когато му разказа какво е направила Надиса, той поседя мълчаливо, преди да каже: «Ще ми се и аз да познавах такава обич. За да я убиеш ли? За да я спася. Тя е била обречена да умре и го е знаела. По-добре бързо, от ръката на своята дъщеря, вместо смърт след гаврата на датчаните. Сама е избрала кой да й донесе смъртта. Тебе, защото те обичала. Не си повиновна, отколкото ако сама се бе пробола с ножа. Само ако можех да го повярвам. Как мислиш, твоята майка щеше ли да желая да скърбиш? Не. А какво би искала за теб?» Адисла отметна глава да погледне сияйните фигури в нощното небе. Да продължа живота си, да срещна добър мъж и да родя чудесни синове. Фейлек се усмихна. Тогава стреми се към това. Тя виждаше, че Фейлек не е вълк. Шаманът не му бе отнел човечността с напевите и отварите си. Фейлек беше мъж, обикновен и разбираем, отгледан да се превърне в свиреп дивак, но отдалечил се от това. Адисла знаеше, че той би станал добър съпруг. И тя щеше да е горда да бъде негова съпруга, ако съдбата ги бе събрала по-рано. Минаваха през планински проходи в късите зимни дни, но луната светеше ярко и Фейлек продължаваше напред и нощем. «Знаеш ли на къде си тръгнал?» – попита го Адисла. «На юг. Планините там са като гънка от това море до тролската стена. Ще следваме извивката на брега, доколкото можем, и планините ще ни насочат към мястото, където искаме да отидем». Адисла оставаше без дъх от красотата на северната зима, от унилите хълмове и ослепителните равнини. Но тази земя беше гола и заплашителна в сравнение с по-смекчените очертания на нейната родина до морето. Друсаше се по издатини и дупки, но в шейната и беше топло под кожите и дори задремваше. Пътуваха от седмици по дебел сняг и започна да изглежда, че земята пред тях се е сгърчила в черни хребети. Видяха ги и по-отблизо тролските върхове, издигнали се като великански вълни в твърдо море. Вдъхваха страхопочитание, макар че пътят до тях беше лек, по замръзналата земя и заледените реки. Понякога виждаха малка колиба за едно семейство. Имаше признаци на живот, но отминал безвъзвратно. Никой не излизаше да ги посрещне, не лаеха кучета, не подвикваха деца, дрехи прострени да съхнат на слънце
бяха избелели и изгнили, преди да замръзнат. Адисла погледна Фейлек и вдигна вежди с неизречен въпрос. Какво се е случило тук? Той свира мене. От тези хълмове се разнасят кошмари. Винаги е било така. Може би на хората им е дошло до гуша. Вървяха през местата зад тролската стена и изглеждаше, че накрая кошмарите са се стоварили като чук. Всичко беше изоставено и разрушено. Нямаше нито една обитаема къща. Свърнаха навътре в сушата покрай хълмовете и ги заобиколиха, преди да се изкачат в тясна долина. В мътната светлина на вечерта невидими вълци виеха от ридовете. Адисла вече ходеше без болки. Озърна се оплашена към Фейлек, но той остана спокоен. Те са мои братя и ме приветстват със завръщането от дома. Фейлек отговори на техния зов и Адисла ги видя. Тя се бе заблудила, че са камъни, но сега зверовете слизаха по склона. Фейлек се усмихна и сряза въжетата, с които подплашеният елен беше запретнат за шейната. Животното ни послужи добре, промълви Адисла. И да е вързан, и да е свободен, все ще го изядат, отвърна Фейлек. Поне ще умре свободен. Така му е било отредено. За Елена нямаше спасение. Вълци отпред, вълци отзад. Обърна се на едната страна, после на другата, и стича с къси подскоци напред, след това назад. И спря. Миг два по-късно глутницата се струпа върху него. Дори не се опита да избяга, каза Адисла. Знаеше, че няма смисъл. Защо да умре изтощен? Смъртта е достатъчно лоша и без да се мъчиш, за да стигнеш до нея. А ние какво ще правим? Попита тя. Ще се мъчим. Говориш като браги. Благодаря ти. Той не бе споменавал, че старият воин е мъртъв. Твърде много и се събра и без това. Когато вълците се заситиха, Фейлек нарами палатката и двамата продължиха нагоре по прохода. Глутницата ги следваше. И отдалече планината пред тях изглеждаше голяма. Отблизо беше огромна, по-грамадна от всичко, което въображението на Адисла бе рисувало, същински безплоден колос в сиво и бяло, извисяващ се над долината и скрит в облаци при върха. Ако можех да видя световното дърво, промълви Адисла, хванала ръката на Фейлек и загледана нагоре, мисля си, че щеше да изглежда така. Влизаме вътре. Как? Трябва да намерим вълчи капан. Адисла се сети за Вали, преобразен и затворен в страшната пещера. Пусна ръката на Фейлек и не каза нищо повече. Фейлек се катереше по планината, а раната на Адисла започна да я измъчва. Той забеляза, че тя накуцва. Мога да отида сам. Нищо чудно да е по-добре така. Ще дойда с тебе, реши Адисла. Сега сме свързани. Без тебе ще умра в тази пустош. Фейлек искаше да я прегърне, да й каже какво чувства към нея, но виждаше колко решително тя се заставаше да върви напред, виждаше колкото е отдадена на своя княз. Съсредоточи се в намирането на безопасна пътека. Подножието беше лесно за изкачване, въпреки снега студът не беше гибелен, ако ходиш или запалиш огън. Дори намериха пътека, виеща се по планината. Адисла винаги си бе представила неспирно катерене, но склоновете тук бяха начупени. Пълзяха нагоре, по сипеи или между големи отломки, после побила, където по-скоро вървяха настрани. По-нагоре пътеката минаваше косо по такива стръмнини, че Адисла поневоля се подпираше на копието, за да не се хлъзне по склона. Светлината беше мъждива и заличаваше цветовете. Фейлек спря на място, където пътеката стигаше до широко голо свлачище, разклонение на хребет, над което имаше лед. Откъм подветрената страна на голяма скала видяха няколко гърнета и 2-3 шишета. Фейлек взе гърне и го помириса. Масло, но моите братя са го облизали. Извади дървената тапа на шише. Медовина. Обикновени хора могат да стигнат само до тук, без да ги застигне неизбежно безумие. Тук оставят приношенията, но никой не ги е взел. Погледни. Сочеше нещо до пътеката зад тях. Адисла видя тъмно петно.
имаше вълча яма, за да опазят приношенията, обясни той. Хората се боят от вещиците, а вълците – не. Аз счупих коловете. Как изобщо успяват да вземат нещо преди вълците? Имат слуги, които идват бързо. Един вълк застана безшумно до него. Наведе глава да подуши земята, преди да се озърне към Фейлек и да продължи. Сякаш питаше какво да прави. Качиха се още по-нагоре, слязоха в долина, пак се покатериха и пак се спуснаха в друга долина. Тук имаше само голи чукари. От едната страна река, или по-скоро дълъг водопад, се разливаше в широк вир, преди да потече надолу по склона. Вълкът с Фейлек се втурна към вира, спря рязко до самата вода и хвана нещо със зъби. Адисла и Фейлек отидоха при животното. В устата му имаше детска ръка. Фейлек вдиша дълбоко. Близо сме. Съвсем близо. Търсиха два дена, но не намериха нищо. Сухите дърва за огън бяха оскъдни. Храната привършваше, а той нямаше време да хване нищо. Диреше из планината, насочваше вълците ту насам, ту натам, все едно бяха овчарски кучета. Адисла седеше в палатката и опитваше да се стопли, докато даваше отдих на болния си крак. Фейлек се върна при вира. Нищо. Вълците надушват, че навсякъде из планината ходят деца, но следите им се препокриват. Пият тук, после се качват натам. И след това се връщат. Поне така изглежда. Адисла се взря в бистрата вода, която не замръзваше, макар че това беше странно. Сега бяха много високо над долината, реката долу се бе превърнала в ледена пътека, вировете се виждаха като сини плоскости. Тук водата оставаше течна. «Няма лед», промълви тя. Фейлек погледна водата. Не се бе замислил за това. Потопи ръка. Не беше толкова студена, колкото очакваше. И беше бистра, необичайно бистра. «Заклинание?» допусна той. «Може би. Дали това е вход? Може да е един от входовете. Смята се, че има много, но нито аз, нито вълците успяваме да ги намерим. Ще влезеш ли?» «Да!» Фейлек първо разпали огъня в палатката. Постоя до водата. Дишаше шумно, разтриваше си ръцете и тропаше с крака. Адисла се чудеше какво прави той и помисли, че не изглежда уверен. Фейлек се потопи до кръста. Изобщо не е студено. Навлезе по-дълбоко, загреба напред и назад, опита да се гмурне, но тутък си изскочи на повърхността, задавен от кашлица. Опита отново, но се случи същото. «Добре ли си?» обади се Адисла. «Да!» Той се тресеше. Престраши се и потопи лицето си във водата. Този път се гмурна и не се появи за няколко мига. Изскочи, размахваше ръце и риташе с крака, пляскаше по водата с длани. Задъхваше се, но напипа опора с краката и се довлече при огъня. Тя обви с ръце треперещото му тяло, както я бе прегърнал магьосникът на кораба. Дишането му се забави. «Долу има нещо», издатина при дъното. «Мога да се пъхна отдолу. Ще опитам отново. Чакай малко, трябва да си починеш». Не го бе виждала такъв. За пръв път, откакто познаваше Фейлек, в очите му имаше страх. «Какво ти е? Трябва да има и други места, откъдето да влезем. А от тук можем ли да влезем? Има въже, закрепено е за нещо. Мисля, че води навътре. Но има и други входове. Няма как момчетата да внасят всичко от тук. Храната ще подгизне. Щом има вход, защо да търсим други?» Фейлек се вторачи в земята. «Не обичам водата. О, Фейлек!» Адисла го притисна до себе си. Той я погледна в очите и тя се поддаде на внезапното желание да го целуне леко по устните. Фейлек не знаеше какво да каже, камо ли какво да прави. Адисла се измъкна от ръцете му, вдиша дълбоко три пъти и се гмурна във вира. Вирът на сълзите. Отначало Сайтада сбърка и тръгна на север през изоставени стопанства, покрай къщи, където само плъхове се подслоняваха в студа. Взе няколко вещи, от които имаше нужда.
две мухлясали одеяла, за да се сгрява поне малко, парцали да закрие лицето си, да умотая ходилата си и да увие меча, също и чаша, в която си топеше сняг. Чак след 3 дни видя дим от комин и когато каза името на Алтун, хората се разсмяха и посочиха на юг отвъд троската стена. Сметнаха я за слабоумна и въпреки това я засипаха със съвети. Не било безопасно да пътува на юг. Земята около тези планини била прокълната. По склоновете пропълзявали кошмари за смърт и изтезания. Никой вече не издържал да живее там. Говорило се, че вещиците умирали и магията им отравяла земята. Сайтада слушаше и не казваше нищо. Незнайно как разбираше думите им. През нощта синът в семейството реши да погледне какво носи старата просекиня във вързопа си. Но тък му посегна да го измъкне от пръстите и изърна обгорената половина на лицето и под парцалите. Върна се в постелята си. На сутринта, засрамен от постъпката си, той и даде дебело на метало, стари ботуши и груба туника, на която спеше кучето. Сайтада благодари за гостоприемството им с поклон и пое по дългия път на юг. Поданиците на Алтун не го бяха забравили, селяните и пастирите и казваха на къде да продължи. На юг снегът по земята беше по-малко, но вятърът брулеше жестоко. Хората обаче спазваха традицията в тези земи да посрещат приветливо чужденците, приютяваха я нощем и я напътстваха сутрин. Тя намери краля 2 дена след като навлезе в Желязната гора. Един ловец я придружи до половината път от съжаление към съсипаното й лице, накрая и обясни откъде да мине, да върви между брезите и да се спусне надолу, щом стигне до гора само от Ели, като внимава склонът да е отляво и северната звезда отдясно, а за останалото да се уповава на късмета си. След толкова години в мрака и се виеше свят в нощта, усещаше главата си отворена към небето. И то какво небе? И с него плъмтяха гънки в червено и зелено. Струваше и се, че боговете са запалили сигналните си огньове, защото се радват на това, което прави. Не се улисваше в гледката, целта и желанието да се сгреят ласкаха напред. На следващата вечер луната изгря пълна. Тогава го срещна. Седеше на камък и се взираше във вира. Почти навсякъде беше замръзнало, но под малкото водопадче нямаше лед. И неговата дълга сребриста коса сияеше под луната като вода или предсказание как ще изглежда водопадът, щом студът го скове. Той не изви глава, погледът му остана впит във вира. Без да се обърне, Алтун каза: «Не ме търси за битки, страннико. Предостатъчно вдовици крещят в сънищата ми». Сайтада не отговори. Кралят не бе запалил огън, нямаше на метало и седеше толкова неподвижно, че мразовитата пара на дъха му я подсещаше за планина, обвита в мъгла. Накрая той вдигна глава. Никой копиеносец или дори берсерк не би го накарал да стане, но Сайтада успя. «Госпожо, мислех си за тебе». Тя склони глава. Кралят продължи. «И тези мисли ме доведоха тук». Махна с ръка към водата. «Той е долу. Мъжът, когото ти видя да пращам на океанското дъно, там са и другите ми сродници, които захвърлих с лека ръка. Все ми се струва, че този вир е вълшебен и го пълнят неручеи от хълмовете, а сълзите на онези, които направих вдовици и сираци». Обърна се да погледне водопада и пак се взря в нея. Никой враг не би могъл да го развълнува така. «Съжалявам. Съжалявам, че постъпих така с тебе. Твоето лице ме измъчва в сънищата. Взех ти децата, а тебе оставих при чудовища. И за какво? За да насоча съдбата, но всички знаем, че съдбата е предопределена по рождение. Детето няма да донесе вечно величие на ордата, поне аз не мога да си представя как ще го постигне. А и дори да успее, какво от това?» Сайтада не продумваше. Тя не мразеше краля. В нейните мисли той просто я бе отвел от едно място на друго, както я отведоха от ковача при селянина, после и при свещениците. В живота й бе отредено да бъде робиня. Не той раздели с децата й, а вещицата. Алтун обаче виждаше всичко друго яче и чувстваше как срамът се засилва.
Този срам вече го бе прогонил далече от кралството, семейството и сраженията, за да седи в замръзналата гора и да слуша гласа на водата година след година, да воюва с мъжа, който беше преди. Въпреки това, когато идваха грабители, нападаше мечка или започнеше зимата, той не можеше да се откаже, не можеше да умре и винаги се бореше за живота си. Отиваше на лов, макар че би искал да умре от глад, пиеше вода, вместо да умре от жажда. Сайтада се бе заблудила. Аутун не беше способен да убие никого. Не беше способен да убие и себе си. Този позор надвисваше над него като могъщ юмрук, който можеше да го смаже всеки миг. «Какво ще искаш от мен, госпожо?» Сайтада посочи на север. «Искаш да дойда с тебе ли?» «За какво?» «Ти ми даде съжаление и отчаяние. Какви други дарове имаш за мен?» Сайтада впи поглед в очите му и изрече първата си дума на неговия език след името му. Думата, която чуваше прошепната в пещерите на вещиците от трепещите устни на момчета, от гаснещото дихание на момичета. «Смърт!» – изрече тя. Доближи го и сложи в ръцете му вързопа. Аутун смъкна парцалите и в бледата светлина на горската нощ видя ножницата на лунния меч. Извади оръжието и се загледа в студените лунни искри по острието. «Що ме тъй, ще дойда с тебе!» Сайтада се обърна и тръгна по обратния път от гората. Въплъщение. Усилията на вещицата бяха насочени към Лиай Булмай, за да му даде достатъчно сила, която би навлякла беда. Тя направи примката, а той я нахлузи на шията си и скочи. И когато умря, разкъсан от зъбите на вълка, съзнанието й се освободи. Сега беше в най-долната пещера с вълчите челюсти, лежеше гола на каменните зъби, за да поиска чрез мъките си откровение от боговете. Стремеше се да отвори вратата, която водеше още по-навътре в земята към вързания бог, змиите и купата. Но не го намираше. Проходите още бяха там, но нямаше и следа от Локи, нито дори бегал знак за присъствието му. В болката, безсилието и лудостта си тя изобщо не забеляза, че омагьосаният от нея меч е изчезнал. Преживя смъртта на Лиай Булмейт като прочистване на въздуха, като отваряне на врати в къща за пролетния полъх след дългата тежка зима. Надигна се изтощена от назъбените камъни и застана сред кръвта и мръсотията си. Кралицата намираше опипом пътя си в тунелите, но бе приготвила малка лампа за края на страданията си. Знаеше, че ще се нуждае от уюта на светлината след блуждаенето в толкова мрачни места. Запали я и изпита тръпката на облекчението. Пред краката и беше малкото парче кожа с руната вълчи капан. Докосна я и усети трептенето на знака в себе си. Руната се бе върнала при нея. Да, Один беше мъртъв, погубен от единствената твар, която можеше да го повали, вълка Фенрис, дошъл на земята. Тя даде на обесения бог неговите руни, позволи му да се опознае и той сам направи заклинанието, което го уби. Затътри се нагоре по тунела към един извор. Загреба с шепа и когато я вдигна, малко вода протече между пръстите и... Твърде бързо каза си вещицата. Взе камъче и го търкулна над дланта си. То падна и отскочи от каменния пот. Прекалено високо. Така и се струваше. Само Один можеше да оплаши скалите и потоците, само Один караше въздуха да се разцепва и моретата да се отдръпват. Още беше жив. Въпреки всичко сторено от нея, той беше жив. Кралицата на вещиците, която вече беше повелителка само на себе си, след като изтреби своите поданици, се свлече разтреперана в мрака. Въздухът в тунелите се раздвижи. Тя знаеше какво е това – дъхът на Бога. Той идваше да я съкруши, а беше сама. Нямаше сестри да укрепят могъществото и нямаше армия от вещици, за да ги изпрати срещу него и да го отслаби. Нима бе надхитрена. Нима някаква по-дълбока магия от нейната насочи ръцете и да убиват. Вещицата почувства как умът и се преобръща. Богът я притискаше, проникваше във всичко наоколо, просмукваше се по проходите и пещерите, за да я обкръжи и задуши. Один бе дошъл да я погуби, Один господарят на обесените, Один берсеркът, Один бесният,
висящият, крещящият, старият еднок, один безумният, один поетът, один дъждът, един камъкът, един мракът и един светлината. Чакаше я при всеки завой в тунела, криеше се във всеки вир, но се губеше някъде, щом тя стиснеше юмрук в тамата да го хване, джапаше мокро в мрака, когато тя го гонеше, за да се изправи срещу него. Щом Один дойде, къде беше вълкът. Тя си мислеше, че северният магиосник ще даде земна плът на Фенрисулфър и сам ще се унищожи. Но ако магиосникът с барабана не е бил Один, вълкът е нямало как да се въплати. Тя беше убедена, че вълкът ще се прояви изцяло само когато богът се опознае напълно. Сега разсъдъкът и се връщаше само в кратки проблясъци. Тя убиваше, страдаше, стремеше се към магическо прозрение. Но вече и се струваше, че червеи дълбаят в лабиринта на нейните мисли. От съзнанието и липсваха части и връзки, пътища в него бяха преградени, изгорени и разрушени. Затова се проправяха други пътеки, пробити през мрежата от обичайните схващания, градяха се крехки мостове между области от съзнанието, които до тогава се свързваха само косвено. Други биха нарекли това лудост, но за кралицата беше благослов, който си извоюва с годините на убийства и болка. И у нея се разгоря прозрение. Тя беше първа сред магиосниците, нямаше равна на себе си в заклинанията. Скри своите намерения дори от себе си, защото се боеше, че ако вникне в собствения си замисъл, ще се издаде пред Бога. Ако той знаеше, че тя крои планове срещу него, щеше да нанесе удара си. Но чрез заблудата тя си осигури безопасност. Докато силите и бяха насочени срещу лъжлива цел, Богът щеше да си мисли, че има време и би могъл да протака, да се двуми. Така тя си даде възможност да създаде земния облик на вълка по най-добрия начин. Някой друг да го направи вместо нея. Виденията и показаха, че е скрила дори от себе си истинската същност на заклинанията и изборът кое момче ще бъде използвано да носи духа на Бога, дошъл на земята. Один не успя да изтръгне тази тайна от нея, защото самата тя не я знаеше. Богът остана сляп за опасността, докато нейният защитник не стана готов. Спомни си тройния стегнат възел на шията на първото мъртво момиче, огърлицата на мъртвия бог. Сега знаеше, че е бил послание, нещо скрито в друго, което на свой ред е скрито в трето. Най-проникновената магия, която действа независимо, да, от нея и чрез нея, но не можеше да се каже, че е нейно дело. Това не беше. Заклинание, а силата, която прие в себе си като дете. И сега тази сила превръщаше нея в заклинание. Мислите на вещицата се зареяха свободни от разсъжденията към магическото, отвъд логиката и здравия разум, но с най-здравата връзка с действителността, връзката на смъртта. Притисна към себе си руната, която беше надраскала върху парчето кожа. Поднесе я към устните си, близна я с език и вдиша уханието й. Миришеше на нещо повече от животинска кожа. Имаше вкус на сълзи, погребални клади, застоялия дъх на чакането. На загубата. Вълкът идваше, но се нуждаеше от нещо, за да направи последната крачка от страдание, което да го натика в плътта и да изхвърли човека. Топлината на въздуха по кожата на вещицата и подсказа, че някаква твар живееше в горните пещери. Не беше нито плъх, нито птица. Тя се взря в руната и значенията проникнаха в нейното съзнание. Буря, върколак, вълчи капан. Кралицата знаеше, че момичето е дошло. Сега разбираше защо е важна. Тя беше капанът с примамката за братята. Къщетата от магическата картина се подреждаха. Момичето беше тук, братът щеше да дойде, само вълкът липсваше. Руната сякаш пулсираше в ръката ти. Триединство, възел на покрусата, отрицанието и клането. Один беше съвсем наблизо. Настъпи времето тя да призове своя защитник, врага на мъртвия бог. Нямаше да бъде лесно. Долавеше, че вълкът бе израснал и се доближаваше до пълната си сила. Звяр, който можеше да се изпречи пред повелителя на магията и да му отхапе главата, не би се вслушал в зова на една вещица. Нещо по-силно трябваше да го принуди.
Съзнанието на вещицата беше толкова тясно свързано с пещерите, че научи веднага, що момичето влезе в пещерата на съкровището. Щеше да отиде при нея. Вещицата отново докосна с езикроната. Този път вкус и кръв. Сама. Ами ако няма въздух? Ами ако не стигне до никъде? Адисла се издърпваше по въжето все по-трескаво, без да вижда нищо. Тунелът от дъното на Вира беше дълъг, тъмен и запълнен с вода, а тя вече навлезе толкова навътре, че не можеше да се върне. Дърпаше колкото сили имаше, едната ръка пред другата и отново едва потискаше паниката. Таванът на тунела беше от гладка скала, но тя непрекъснато си удряше главата и неволно опираше брадичка в гърдите си, за да поемат раменете и сблъсъка. Бореше се с желанието да вдиша или да се откаже, да блъска от яд с юмрук по скалата и да прахосва силите си. Въздух облъхна лицето и тя го загълта жадно. Пак не виждаше нищо, но изпълзя върху неравния, осеян с дупки пот на пещера. Подпря се да седне и усети нещо между пръстите си, студено като есен на трева. Има ли някой? Мъртвият въздух на пещерата сякаш лепнеше по кожата и мъртъв въздух. Тък му така миришеше. Лъхаше на гнилоч. Адисла се овладя и посегна към турбичката на кръста си. В нея бяха кремъците, огнивото и праханта, които Фейлег взе от острова. Нямаше полза от подгизналата прахан, но огнивото свърши работа. Зачатка по кремъка и труповете се появиха, разпадащите се лица изскочиха от мрака. В ужасния миг на проблясъка тя вида три мъртви момчета. Не бе докоснала трева, а коса. Адисла се помоли на Фрея. Почти се зарадва на мрака и се сви до стената. Чакаше Фейлег да дойде, свила колене до гърдите си. Но Фейлег не се появяваше. Тя се надяваше, че като се гмурне първа, ще го насърчи. Сбърка ли? Застави се да слуша дишането си, за да се увери, че времето наистина минава и вечността в ума и не е по-дълга от няколко удара на сърцето. А Фейлег го нямаше. Насили се да разсъди какво да прави. Реши да се върне на повърхността. Напипа въжето и се приготви за припряното дърпане през тунела. Внушаваше си, че този път ще бъде по-лесно, защото знаеше дължината на пътя. Хвана въжето и го дръпна. Да, беше закрепено и в другия край. Можеше да се изтегли навън. Тогава помисли и завали, омагьосан и изоставен в онази яма. Ако Фейлег не можеше да влезе по тунела, как да е сигурна, че ще намеря друг вход към пещерите на вещиците? Хрумна и нещо страшно. Ами ако Фейлег се е удавил, няма ли да се натъкне на трупа му, препречил пътя навън? Трепереща и оплашена, тя пак се принуди да мисли. Това беше тролската стена и вещиците бяха погубили безброй герои. Как да е сигурна, че и Фейлег не е станала една от жертвите им? Заради Вали трябваше да продължи без него. Събра смелост и претърси труповете на момчетата с надеждата да намери лампа. Откри само амулети по вратовете им. Взе един. Не бе помогнал на детето, но защо да не помогне на нея? Докато пълзеше около момчетата, си поряза коленете. Все едно трябваше да свикне с това. Когато се увери, че труповете останаха зад нея, пак удари кремъка. Мимолетният сноп отискри и показа коридор надолу. Светна още веднъж, за да провери пътя. Така можеше поне да знае дали отпред има нисък таван или пропаст. Продължи предпазливо до стената, напипваше пътя с пръсти. Напредваше мъчително бавно. Надяваше се все пак да намери Фейлег. Той и каза, че имал голямо богатство някъде по хълмовете. Фейлег беше наивен и му липсваше лукавство, за да излъже за подобно нещо. Адисла можеше да използва съкровището, за да се спазари с вещиците да върнат човешкия облик на Вали. Щеше да им даде думата си, че ще донесе съкровището. Но колко струваше думата на една жена? Фейлег можеше да й бъде полезен и в това по-охотно биха приели клетвата на воин. Опитваше се да потисне скритите по-дълбоко мисли. Откакто се помнеше, обичаше само Вали.
Сега се страхуваше до полуда от него, а Фейлекс с честността и добротата си и даваше шанс да живее простичко далече от делата на крале и магиосници. Любовта на Адисла към Вали погълна нея, Фейлек, майка и всичко, което докоснеше. Ако не беше тази любов, датчаните нямаше да нападнат страната им, за да я отведат. Нейната майка щеше да е жива, малкият Мани също. Но не можеше да изостави княза, каквото ще да става. Терзанията на сърцето подхождат на слънцето и простора. В тунелите на тролската стена си имаше по неотложни грижи. Адисла за пръв път попадаше в такава тъма. Беше като звяр, който я задушаваше бавно. Кремъкът беше дребно трънче, с което го боцкаше в корема и за миг го отпъждаше, преди мъртвешката му тежест да я налегне отново. Как да призове вещица? Какво да й каже? Не знаеше. Първо се нуждаеше от светлина. Напипа различни неща, захвърлени по пода. Непременно щеше да намери и лампа. Немислимо беше мъртвите деца, на които се натъкна, да са прекарали целия си живот в мрак. Тътреше се упорито, пръстите и изтръпнаха от чаткането на огнивото и кремъка. Към края на един процеп таванът и подът се събраха в тесен прорез между камъните. Удари кремъка и малко остана да го изтърве стресната. Не забеляза пещерата, висящите под тавана бели каменни копия, нито гънките в скалата, откъдето сякаш надничаха мъртви вещици. Видя само сияещото злато, натрупано до тавана, великолепно като празничен огън. Чаткаше с огнивото отново и отново, сред мечовете, ризниците, бокалите и блюдата, скъпоценните камъни и монетите. Дарове на 20 поколения изтерзани от кошмари крале. Тя зърна нещо несравнимо по-ценно. Лампа с рибено масло. Отворът на нейния тунел се намираше високо над пода и тя проумя веднага, че ако слезе, няма връщане назад. Адисла се дръпна, обърна се с краката напред и се пусна да падне в чернотата. Болка прониза единия и крак и викът и се върна с ехото. Бе изкълчила глезена на ранения крак. Още докато го опипваше, усети как се подува. Но това нямаше значение. Нуждаеше се от светлина. Пропълзя до лампата. Стисна я и разтръска. Пълна бе почти догоре. Заудря по кремъка и след 5-6 опита откри нещо, което би се запалило. Вехто на метало от плътен плат, какъвто не бе докосвала досега. Намери ръба, измъкна малко нишки и удари с огнивото. Адисла бе палила огнището в дома си хиляди пъти, но сега и се струваше непосилно. Докато се разгори мъничко пламъче пръстите и се разкървавиха. Но скоро лампата светна и тя се вторачи в смайващото съкровище на кралицата на вещиците. Мракът отстъпи, но страховете и не се оталожиха, само се промениха. Преди тунелите сякаш бяха пълни с невидими очи и гладни усти, а в тишината на огромната пещера започна да се плаши, че е сама. Адисла осъзна, че като нищо може да умре в тези пещери и заради вещиците и без тях. В известен смисъл самотата се оказа най-лошото чудовище. Златото беше скъпоценно, но и безполезно. Не ставаше нито за ядене, нито за пиене, само блестеше като мълчалив присмех. Болката в глезена се засилваше. Изкълчен ли беше, счупен ли? Чудалечен шум, раздвижване като от нечий дъх, но много по-силно. Каза си, че е от вятъра, ала въздухът оставаше неподвижен. Искаше да угаси светлината и да се скрие, но знаеше, че вече е избрала да срещне каквото имаше в тези тунели. Отново този шум. Гърлото й пресъхна, бореше се със себе си да не угаси лампата. Кожата й настръхна, разтресе се. Пламъчето подскачаше ли или само й се привиждаше? Оплахата е сграбчи. Адисла понечи да се изправи, но бе забравила заглезена си. Изпищя и тупна на колене, за малко не изтърва лампата. Пламъчето щеше да угасне. Тя се насили да я стисне здраво и да я вдигне високо, за да огледа. Над нея стоеше страховито дете, хилаво и мръсно, с лице на жена и очи на удавник.
а после Адисла се успокои. Осъзна, че не е видяла добре господарката в този мрак. Пред нея беше не някаква уръфана пещерна твар, а кралица. Господарката протегна ръка и благата й усмивка заличи болката, мъката повали, купнежа да намери Фейлек. Всичко щеше да се оправи. Господарката се бе подлагала на страдания, недостъпни за въображението, и затова можеше да понесе всичко преживяно от Адисла и да го отмие от душата й. Господарката носеше чудесна роба от тъкан със златни нишки. На шията й сияеше красива огърлица, а сапфирите в короната блестяха като лед под слънце. Дори тъмата сякаш се отдръпваше от тази прелестна жена. «Нуждая се от тебе, за да помогнеш на моя вали», промълви Адисла. Господарката се усмихна и Адисла разбра, че тя вече знаеше и правеше каквото е нужно, за да го освободи. Държанието на господарката я уверяваше, че вали вече идва да се срещнат и скоро всичко ще бъде наред. Тя имаше огромно могъщество и можеше да премахне всяко заклинание, наложено на вали. Да, всичко щеше да бъде наред. Господарката бе надникнала в ума и прати умиротворяващо видение. Адисла беше в огряно от слънце стопанство, децата около нея бягаха с кикот от стария браги, който се преструваше на мечок. Имаше и още някой, не различаваше дали е вали или фейлек, но се чувстваше обичаща и обичана сред най-милите за нея хора на този свят. Господарката показа това бъдеще и Адисла й беше благодарна. Тя хвана ръката на вещицата и Гулвейк и я поведе към долните пещери. От плата. На север Велес Либор не мръзнеше, а се потеше, макар че вятърът режеше като нож, а небето чернееше от сняг. Под земята нямаше вятър, нито валеше. В люшкащите се сенки от факлите той смъкваше камъни. Трудеше се заедно с северняците, защото ги познаваше твърде добре и разбираше, че ако не свърши малко работа, някой би го сметнал за недостоен да получи дял от плячката. Знаеше и, че най-трудното ще започне, ако намерят някакво съкровище. Бодвар Бярки не му дължеше нищо екипажът. Също, а всички те не бяха подчинени на краля, на когото той служеше. Можеше да разчита единствено на две неща – на острия си ум и на тъпотията на спътниците си. Затова говореше неспирно какви обирджии са южните търговци и как един достоен воин бил измамен да се раздели с половината от съкровището на дракон срещу буклучав колан, защото търговецът се заклел, че някога е принадлежал на бог Тор и давал на притежателя си великанска сила. Всъщност не му се вярваше да има съкровище, не можеше да измисли и как да плати на крал Хеминг откупа за княза. Струваше си обаче да опита, а разкривеният знак, бележещ съкровището, както и огромната купчина камъни, изглеждаха многообещаващо. Затова трябваше да внуши на спътниците си колко е ценен за тях. За да вземете най-добрата цена за плячка, нужен ви е опитен търговец, който да е на ваша страна. Само като си помисля за всички горди бойци, продавали великолепни ценности, без да разбират какво са притежавали, сърцето ми се облива в кръв. Ако аз имах онова драконово имане, щях да го продам двойно по-скъпо, отколкото е струвало. Но пък аз знам къде да намеря купувачи. Някои от слушателите му бяха наивни селяни, без почти никакъв опит, затова попиваха всяка негова дума. Бярки обаче не беше като тях. Берсеркът сигурно беше наясно, че ако Велес ги склони да се върнат в Хейтабир с плячката, няма да получи и една крина овес в отплата. Но Велес предполагаше, че би го убедил колко полезни са уменията му на някой неутрален пазар, където Бярки не би се опасявал от неговите връзки. Освен това, Бодвар Бярки дължеше откуп за себе си. Ако се опиташе да занесе на двобрадия нещо друго, освен пари, кралят имаше право да определи своя цена на плячката и берсеркът би могъл да задлъжнее още повече. Търговецът беше готов да си помогне с всички тези доводи, като им дойде времето. Най-сетне отнесоха встрани камъните и се събраха да зяпат тежката плоча. На нея видяха същата руна, както на първия камък, който отместиха, начупена линия с още една черта. «Какво означава това?» – попита Бярки.
Проклятие, отвърна Велес. С това съкровище трябва да внимаваме, иначе който го вземе, може да бъде поразен. Използвали са този знак и във Византия, за да погубят самия император. Къде е Византия? Полюбопитства едно селско момче. Той говори за Миклагард, вметна Бярки. Къде е Миклагард? Пак попита селенчето. На запад и малко понаюг от тук, обясни му Велес. Голям град с мнозина магиосници, опитни в налагането на проклятия. И с този знак си служат. Бярки и сумтя. Аз и знам как да се оправям с проклятия, потупа меча си. Още не съм срещал магиосник, който може да върне главата си на раменете, след като му я отсека. Значи никога не си срещал вълшебника Птолемей. Той е мой приятел. За него това е дреболия, с която забавлява хората. Селените се ококориха. Ще ми се да проверя колко го бива, каза Бярки. Защо да не те върна разсечен надве, за да видя ще може ли пак да те направи цял? Велес млъкна. Познаваше хората и се досещаше, че Бярки може като нищо да изпълни заканите си. Предпочете да не напомня, че според собствените си думи, самият берсерк е бил пленен от магиосници. Може би смъртта на мъжете, които го бяха омагиосали, му върна дързостта, или пък черпеше смелост от нелепата маска на вълк. Хайде да привършваме, обади се някой. Не ми харесва това място. Тук е пълно с храна за гарвани, не искам да направи гозба и от мен. Бярки кимна и отиде при плочата. Въпреки изполинската си сила нямаше толкова дълги ръце, че да я хване от двете страни. Помъчи се да пъхне пръсти зад нея, но ръбът бе опрял в наклоненото дъно на пещерата. Приклекна пред плочата и се опита да я повдигне от тази страна, но пак не успя. «Остави на мен!» каза Велес. Взе един от дървените клинове, захвърлени в пещерата, и го натика с камък в тясната пролука между плочата и стената. Изпрати наемник да донесе вода от морето. Мъжът се върна скоро и Велес започна да лее вода върху. Дървото. Да не се надяваш, че така ще разтвориш камъка. Подсмихва се някой от селените. Да, сопна се Велес. След малко клинът започна да се надува и пролуката между плочата и стената се разшири. Будвар Бярки кимна впечатлен, а Велес продължи да натиква клинове в междината. И аз съм магиосник по-своему, както виждате, ухили се търговецът. Накрая пролуката се разшири достатъчно и Бярки пак пристъпи към плочата. Пъхна пръстите си и задърпа. Нищо не се случи. Той плю и изпсува. Замърмори под носа си, за да се разяри. Один, чиято веселба е войната, повелител на смъртта. Один – разрушител, унищожител, могъщ убиец. Один означава бяс, один означава война. Один – один лудият, слепият с едно око. Один! Один! Плочата се повдигна. Бярки я издърпа да застане отвесно, тя се заклати и за миг изглеждаше, че ще падне обратно на мястото си. После се наклони към него. Бярки отскочи пъргаво и камъкът се стовари тежко на мястото, където той стоеше преди миг. Дупката в пода на пещерата избълва воня и дори Велес, чийто стомах понасяше всичко, усети гадене. Двама от наемниците изтичаха настрани, за да повърнат. И Бярки се отдръпна, но след малко пристъпи напред нетърпеливо. Гробница е, и то затворена наскоро, щом надушваме тази гнилоч. Момци, това е добър признак. Никой не е слизал долу преди нас. Ето какво ще ме избави от моята клетва пред двобрадия. Той коленичи и върза въже за издатина в ръба на дупката, която май беше пригодена точно за такава цел. И това е добре, отсъди берсеркът. Улеснили са ни, момци. Засмя се до ушите. Който слезе последен, ще си тръгне, бедняк. Той се спусна в мрака. Какво чакаше в ямата? Вали. Не, не беше Вали. Тази твар имаше мислите на Вали, но те вече не определяха същината й. Разпокъсани и несвързани, те приличаха на падащи звезди в небето,
мярнали се за малко и изчезнали. Спомените и преживелиците му бяха като каша, преливаха се едни в други, приятелството и любовта бяха неповажни от усещането за камъните под краката му и студа в пещерата. Отначало се съгласи да остане в ямата, защото обичаше Едисла. Знаеше, че едва не я уби. И макар, че грохотът на плочата, която го затвори долу, носеше отчаяние, той му се зарадва. Докато беше хванат в този капан, не можеше да навреди никому. Когато видя осъкатения Ноайди, животинското надделя, и той приел частта си по съвсем различни подбуди. Имаше храна, в ямата беше защитен от стихиите, защо да не е тук? После храната свърши и той блъскаше стените в ярост, скачаше към плочата, опитваше се да избяга с ровене и накрая като всеки звяр се примири и седна. По това време вече много трудно си спомняше кой беше. Човешкото у него беше подобно на рояк златни рибки, сменящ рязко посоката си във водата, ту придобил ясни очертания, ту разпръснат от връхлитащи огромни челюсти. Велес не изостана от будвар Бярки. Ожули си дланите по въжето и стъпи с рогатня на осеяния с камънаци пот. Някой хвърли долу запален факел. Велес го взе и се огледа. Докосна стената и нещо полепна по пръстите му. Близна ги и побърза да си изтрие езика с ръкав. Вкуси кръв. Пред него Бярки пристъпеше навътре с меч в ръка. Там има изумруди, прошепна берсеркът. Виж, грамадни са. Нищо чудно да са евтиния хати, охладива одушевлението му Велес. Ще трябва да ги оценя внимателно. Но не бяха нито изумруди, нито ахати, а очи. Крал и кралица. Аутун си мислеше, че мракът не е същият като миналия път. По пътя към пещерите от задната страна на планината, неговата спътница взе огниво, кремък и прахан заедно с голям вързоп, къси свещи, които бяха скрити в дупка под камък. Докато се спускаха, палеше свещите една от друга. Но една огасна изведнъж и тъмата не го притискаше от всякъде, нито кипеше от враждебност и зли помисли. Жената го подготви по-своему, преди да слязат в пещерите. Свали от шията си кожената връв с камъчето, на което беше надраскана вълча глава. Върза връвта на неговата шия. «За късмет ли?» – попита той. «Смърт!» – отговори тя. Аутун не се почувства различен, а и доколкото виждаше, камъчето беше съвсем обикновено. Чак не му се вярваше, че този вход към пещерите на вещиците може да бъде намерен толкова лесно. Все едно беше обозначен – тесен отвор в планинския склон, отличаващ се по оставените отпред приношения. Тунелът имаше формата на лъжица с дълга дръжка, накрая се разширяваше в голяма кухина. В истинските пещери се влизаше през тавана на тунела, трябваше да натрупат плоски камъни един върху друг и да смъкнат въже с помощта на пръчка. Процепът в тавана не се набиваше на очи, но Аутун не би разчитал входът да остане скрит задълго, ако бе избрал пещерите за свое убежище. Една сполучлива догадка на любопитен воин стигаше врагът да нахълта вътре. Защо се бе катерил по тролската стена, щом го имаше и този вход от другата и страна, Аутун не знаеше дали не се напъхва в клопка. Напомни си, че идващите в пещерите не биха могли да видят нищо, което вещиците не са искали да видят. Нима те го пускаха да влезе. Той бе огледал даровете, които никой не прибираше. Шишета и гърнета, останали недокоснати. Дали вещиците бяха в пещерите? Не се плашеше. Уверен в скорошната си смърт и готов да я посрещне, Аутун не бе оставил място за страха. Труповете на момчетата, изгризаните от плъхове тела на момичетата, подутата плът на удавените жени и почернелите гниещи лица на обесените само му напомняха потискащо на колко хора е отредил подобна участ. Но с формата на тунелите не му беше толкова лесно. Аутун не се боеше от смъртта, но нямаше желание да се задуши, докато собствените му ръце притискат носа и устата в теснотията. Някои тунели бяха малко по-широки от главата му и трябваше да пълзи и да се провира. Започваше да разбира защо този вход не е така недостъпен като онези от към тролската стена.
Всеки враг ставаше твърде уязвим тук. Боецът не може да се сражава, когато ръцете му са приклещени пред главата. Пътят беше лесен на някои места, но и много коварен, дори без вещиците да запълват тунелите с кошмарите си. Докато се спускаше, у него крепнеше увереността, че вещиците са мъртви. Иначе как би запазил разсъдъка си толкова дълго? Какво ги бе убило? Седнаха да отдъхнат в светлината на свеща до подземен вир. Таванът се отразяваше и превръщаше водната повърхност в трепкащ златен диск. Алтун погледна Сейтада. Тази жена вещица ли бе станала? На тях ли служеше сега? Дали го доведе тук да убие онова, което бе причинило толкова много смърти с тунелите? Прогони тези мисли бяха неуместни. Ще прави каквото се налага. Както винаги ще действа и ще убива, докато не бъде убит. Не искаше още убийства, но стигнеше ли се до схватка, не би се въздържал. Само така можеше да постъпи. Струваше му се, че са от цял ден в пещерите, когато забеляза меко сияние в тунела. Хвърли поглед към жената и стисна дръжката на меча. Тя завъртя глава, за да го увери, че няма опасност. Алтун доближи безшумно и осъзна, че светлината е отражение на тяхната свещ в купчина злато. Оръжия, брони, гривни и накити бяха струпани до таванът като в сън на алчен скъперник. Хората говореха, че вещиците събират дарове и плячка от 1000 години. Той прецени, че 1000-летие може би не стига за такова съкровище. Колко хора са умрели, докато са опитвали да стигнат до тук? Каза и на себе си, и на жената. Едва не се засмя. През почти целия си живот би ликувал от находката, би взел колкото може да носи и би се върнал в кралството си прославен. Не и сега. Вече не схващаше какъв смисъл има в богатството. Наричаха скъпоценните камъни сълзите на Фрея, защото ги пораждал плачът на богинята. Смяташе това за приказки, с които се запълват зимните вечери. Но сега виждаше, че сълзите и скъпоценностите са тясно свързани. Опипа ризница и щит. Макар и потъмнели от годините, те бяха добре изработени и запазени. Жената поклати глава. Доколкото я разбра, тя не смяташе, че се нуждае от тези неща в предстоящата битка. Но надделя прозорливостта или простото желание да умре, както е живял, в пълно снаряжение. Въпреки размишленията в самота и кошмарните огризения, някои прости воински навици оставаха. Когато не знаеше какво да очаква, щеше да се възползва от всяко предимство. Сложи си ризница, намери позлатен стоманен шлем по мярка и взе превъзходен щит, украсен не с вълк, а с гарван. Знакът на Один. Сейтада остави свеща на пода и седна на най-удобния камък да го гледа как се приготвя. Изрече тихо все. Същата дума. Смърт! Нещо помръдна до тунела. Мечът на Алтун изскочи от ножницата, светлината преливаше по острието. Друго движение пред тунел отляво. После тя се озова пред него само на 3 крачки. Момиче съсухрено и измършавяло дете в дълга и окървавена бяла риза. Държеше пречупена дръжка на копие, краят и бе обгорен в пламък, за да се превърне в дълга и зловеща дървена игла. Алтун бе виждал лицето и само 2 пъти, и то за броени мигове. Въпреки това я позна. Тя беше по-слаба, полуда, по-изгладняла и по-пребледняла, но той я позна. Огърлицата на шията й пламтеше във всички багри на войната. Пред него беше кралицата на вещиците. Господарке, промълви Алтун. Сейтада посочи детето и каза. Смърт! Свеща огасна. Дълбоко в пещерите се разнесе шум. Отзова се тялото на Алтун, а не умът му. Кожата му се сгърчи по шията и ръцете, устата му пресъхна, а сърцето се разтоптя. Страхът, въплътен в звук, вълчи вой. Вещицата проговори с отпаднал и дрезгав глас. Один! Сейтада зачатка с огнивото и Алтун видя, че кралицата е изчезнала. Сейтада удреше кремъка,
но не можеше да запали прахънта. Один! В третия дъжд от искри вещицата го връхлетя и насочи копието към главата му, но той го хвана със свободната си ръка. В тези детски ръце нямаше сила. Алтун заби дръжката в окото на вещицата. Тя изпищя и пак стана тъмно. Той не разбираше защо изтукна да го нападне така. Нали можеше да свари мозъка на човек, намиращ се на 5 дни път от нея, защо реши да се бие с него? Сети се за амулета на шията си. Нали амулетите бяха тъкмо за това, да пазят от магии? Дай ми светлина, момиче. Удряй с огнивото. Тогава нещо го блъсна като лавина. Битката в пещерата на съкровището. Фелек се проклинаше, че не може да се гмурне в тунела. Не защото му липсваше храброст. Просто не можеше да го направи, както не можеше и да лети. Крайниците не му се подчиняваха, а опитите да се потопи на сила във Вира завършваха с безсилно задавене. Адисла я нямаше и той се обърка ужасно. Всичко, което бе искал, стана негово в краткия миг на целувката й. Как копнееше тя да тръгне с него далеч от тази планина към дома му сред хълмовете, вместо да скочи във водата. Ала отиде да се срещне с вещиците, да спаси своя княз. И той нямаше избор. Обичаше я, затова щеше да й помогне. Чакаше я да се върне, притъмня. А когато се зазори, той опита отново. Напразно. Тялото му не изпълняваше неговите заповеди. Все по-отчаяно търсеше вход из планината. В кръгла падина над шеметна пропаст откри пещера, която го обнадежди. Влезе и надуши човешки миризми, но нямаше и следа от вход. А таванът изглеждаше опасно напукан. Можеше да се срути всеки миг, затова Фейлек излезе навън. Обиколи тичешком цялата планина, взираше се за всякакво подобие на отвор. Реши, че няма какво друго да стори, освен да се изкачи по скалите. Знаеше, че входовете там се забелязват по-лесно, но бяха почти непристъпни. Покатери се до върха на гигантската канара, чак до острия като нож хребет. Там стърчаха чудати високи каменни шипове, като пръсти на чудовищна ръка, протегнати към небето. Това бяха траловете, дали името на тролската стена. Според преданието били вкаменени, докато се любували на прекрасния изгрев. Огледа околните земи отгоре. Сега беше толкова високо, че би отброил 20 на удара на сърцето, докато пада. Под него се носеха облаци. Добра се до това място по прекалено опасни пътеки, а надвисващият ръб в краката му беше направо немислим. Но трябваше да опита. Спусна се, стиснал ръба с пръсти и размаха крака, за да напипа някаква опора в бездната. И както във Вира тялото му отказа да се подчини, той се върна върху ръба. Седеше в смразяващия вятър и се ненавиждаше за страха. Накрая видя нещо в равнината. Далече долу вървяха двама души. Нямаше да си губи времето с тях, но тогава чу непознат за него звук. Вой от болка, като тънко острие, което затрептя не във въздуха, а в главата му. Знаеше от чие гърло излиза. Адисла го викаше да й помогне. В ума му се открои на зъбената руна върху камъка на магиосниците и той усети как го завлича подобно на отлив. За Фейлек езикът на вълците беше ясен като човешкото слово. Знаеше какво означава този вой. Страдам непоносимо. Длъжен беше да отиде при нея. Може би тези пътници в равнината знаеха някой вход към пещерите. Хрумването се дължеше на бесилието, не на разума. Наблюдаваше ги как заобикалят тролската стена и когато се увери, че влизат в един пролом, тръгна да ги пресрещне. После го обзеха съмнения. От кога бродеше из тези земи като вълк, смазваше и разкъсваше, вземаше каквото пожелае. Заради всичко случило се, след като князът го плени, бе забравил кой е. Тези хора щяха да видят в него диво животно и сигурно щяха да избягат. Реши да ги следи отдалече преди да отиде при тях. И все пак трябваше да побърза. Спусна се по планината с безшумни пъргави скокове. Вървеше подир им над пролома към задния склон. Отначало ги взе за просяци.
Жената беше облечена в дрипи, дрехите на мъжа не изглеждаха по-добре. Само извитият меч в ръката му показваше, че имат съвсем друго положение. Фейлек не ценеше златото и скъпоценните камъни, но и той беше омаян от великолепието на ножницата, която улавяше зимното слънце в бели проблясъци. Реши да изчака нощта, да отнеме меча, докато мъжът спи и да му го върне срещу сведения. Те обаче не спряха за нощувка, а продължиха въпреки чезнещата в здрача светлина. Накрая стигнаха до дългата пещера, която Фейлек бе огледал. Приложи всичките си умения на ловец, за да се вмъкне подире им, и видя как жената натрупа плоски камъни. Тя се пресегна с пръчка и смъкна нещо от процеп в тавана. Въже с възли, по което се покатери. Идеше му да се втурне натам, да я откопчи от въжето и да се качи в мрака, но вече бе забелязал стойката на белокосия мъж. Колкото и да беше стар, имаше сили. Фейлек не се съмняваше, че ще го повали в схватка, но защо да го прави? Ами жената. Знаеше, че сестрите никога не излизат от тамата, значи не беше вещица. Изглеждаше обаче, че познава пещерите и можеше да го заведе там, където той искаше да отиде. Затова продължи да гледа. Мъжът държеше запалена свещ, докато жената се качваше, тя запали друга горе и той се покатери при нея. Издърпаха въжето и светлината избледня. Фейлек съкрати чакането, колкото му стигаше смелостта, грабна пръчката и скочи върху камъните. Порови с върха на пръчката, закачи въжето и го свали. Издърпа се в тъмния процеп. Напипа още един прът горе и предположи, че с него събарят купчинката камъни, за да заличат следите от влизането. Не го докосна повече. Пропълзя по стръмнина до мястото, където беше вързан краят на въжето. Оттук започваше равен тунел. Нямаше светлина, но вълкът разчита на обонянието си, не на зрението. Човешките миризми и вонята на риба от свеща го насочваха, докато не зърна слабо сияние. Вървеше след тях в тунелите и цепнатините, уповаваше се на миризмите, когато не виждаше светлина. Фейлек разбираше колко невероятно е да открие Адисла в този лабиринт, но двамата пред него бяха единствената му надежда. Не знаеше на къде са тръгнали, но поне отиваха някъде и имаха свещи. Така беше по-добре, отколкото да се провира упорито в мрака. Слизаха все по-надолу и той започна да долавя още нещо в тъмнината, което не му желаеше доброто. Нямаше вълчи камък да го пази, нито дар от Бог да го закриля. Самият мрак му приличаше на животно. Утъркваше се в него, облизваше го, дори го познаваше. Фейлек чувстваше как нещо пълзи и в ума му. Души мислите му. Бележи ги със собствената си миризма. Вещицата знаеше, че той е тук. Инстинктът го подтикна да се изгуби, да откъсне човешката си част, да остане само вълк, ловуващ в мрака, както го бе научил Квелт Улф. Натискът в главата му отслабна и се отдалечи. Тя се махна, но Фейлек осъзнаваше, че за да изпълни желанието на Адисла, за да й върне княза, трябва да застане лице в лице с вещицата. А дори отдалече присъствието и беше като паяк, налазил мозъка му. Фейлек се потеше. Пламъчето на свеща бе застинало неподвижно. Той се промъкна напред и светлината се засили, стана по-златиста. Надникна иззад ъгъла и огледа. Стори му се, че старецът с меча стои пред същински хълм от злато. Съкровището беше натрупано от пода до тавана на пещерата, която не беше ниска. Мъжът си бе сложил ризница и шлем, държеше и щит, наглед по-подходящ за перчене, отколкото за сражение. Фейлек прецени как изглеждаше този човек с бойното си снаряжение, излъчващата се от него самоувереност. Знаеше, че с този противник няма да му е лесно, не беше някакъв телохранител на търговец, когото да повали и захвърли. А пред стария воин стоеше дете. Мършаво момиче с мръсна кървава риза, което държеше счупена дръжка на копие. Светлината изчезна. Искрите от огниво той зърна мъжа и спътницата му. Но момичето го нямаше. Отново искри. И още веднъж
Момичето пак беше там, насочило дръжката на копието към Война. Фейлек я видя да пада и пак настана мрак. Тогава прозря. Опърпаното малко момиче беше вещицата, единствената надежда за княза, когато Адисла обичаше. Щом Войнат я нападна, това го превръщаше във враг. Тъмнината беше непрогледна, но Фейлек чуваше дишането на мъжа, надушваше потамо, слушаше дрънченето на хълките в ризницата. Безшумен като вълк по сняг, той се хвърли към него. Всички досегашни противници на Фейлек бяха падали още от първия удар, същото се случи и с Аотун. Кралят се просна на пода, Фейлек беше отгоре му. Но още в мига след удара Фейлек проумя, че схватката не е свършила. Нямаше гибелно изскочил въздух от гърдите на зашеметения противник. Нямаше бавене, докато другият разбере какво го е сполетяло и се нагоди. Старецът Тутакси блокира ръката, с която Фейлек го стисна за гърлото, заби длан в лакътя му и принуди човека вълк да отскочи, докато се извърташе да стане. И всичко извърши без да вижда. Ако Фейлек не беше толкова гъвкав, щеше да стане лесна жертва на Аутун, който можеше да му извие ръката и да го прикове на пода. Фейлек се търкулна и изтръгна ръката си от пръстите на Аутун, но положението се промени. Старецът беше прав, а Фейлек се търкаляше, за да се отдалечи от него. Усети крака му в хълбока си. Аутун го гонеше. Войнат налучкваше къде е, за да не го изгуби в мрака. Фейлек отскочи назад и чу свистенето на меча. Фейлек вече беше прав. Ризницата на краля дрънчеше като хамути на шейна при всяко движение и показваше на Фейлек точно къде се намира. Човекът вълк нападна отново. Кралят не го виждаше, но чу издишването при скока. Приклекна зад щита си и Фейлек прелетя над главата му, като падна лошо на неравния пот. Разнесе се печален звук, отдалече приличаше на планински вятър, но бяха твърде дълбоко под земята, за да чуят вятъра. Въздухът изскочи от дробовете на Фейлек при падането и Аутун го доближи, ориентираше се по тежкото дишане. Пак същият звук. Не можеше да е вятър. Имаше и нещо животинско в него. Аутун замахна в тъмнината и мечът му изтръгна искри от пода. Нов проблясък. Сайтада се мъчеше припряно да запали свещ. В този миг кралят видя, че човекът вълк скача. Фейлек пак се блъсна в него, но Аутун го отблъсна встрани с щита. Кралят долавеше, че противникът се уморява. Съжали, че няма по-късо острие от лунния меч. Ако допуснеше нападателя по-близо до себе си, можеше да го довърши с нож. Стоманата пак удари кремъка и Аутун зърна противника. Това му стигаше. Лунният меч сцепи въздуха и закачи крака на връхлитащия Фейлек, който се блъсна с крясък в Аутун. Кралят го събори с щита. Фейлек виеше, но помощен звук вцепени Аутун. Боботещо ръмжене като от свлачище. Огромно животно, може би мечка, идваше към тях. Шумът отвлече вниманието на краля и противникът се претърколи далече от него. За Аутун беше ясно, че Фейлек не може да се изправи. Чуваше го как пълзи. Друг враг беше наблизо и кралят не би рискувал да търси слепешком, за да довърши първия. Но знаеше, че в битка хората могат да се надигнат и с по-страшни рани. Все пак раненият му беше полезен. Ако в пещерата имаше мечка, щеше да се насочи към стенещия мъж на пода. Аутун щеше да знае къде са и двамата му противници. Най-сетне Сайтада запали свещ. Фейлек се насилваше да стане, а зад него се рееха две светещи зелени петънца. Очите на Аутун се приспособиха към светлината и той потрепери неволно. Насреща му имаше вълк, но по-голям от всеки друг. По-висок от мъж и доста по-едър от бяла мечка. Как се бе вмъкнал в пещерите? Нямаше съмнение, че тунелите са прекалено тесни за него. Съществото щракна с челюсти и се вторачи в Аутун, кашляше и хриптеше. Тат, ако Аутун не знаеше, че е невъзможно, би казал, че звярат се опитва да му говори.
накара пръстите си да стискат по-леко дръжката на лунния меч, освободи мускулите си от напрежението, издиша и пристъпи към вълка. Забеляза, че отдясно Фейлек пълзи на някъде. Това не го засягаше. Този враг щеше да умре скоро от загуба на кръв, а дори да оцелееше, нямаше да се върне, за да нападне. Алтун знаеше колко бързо се изчерпва яростта, заради която хората забравят смъртоносните си рани. Спря на пет крачки от звяра. Смая се, че десният преден крайник прилича повече на човешка ръка, а не на вълча лапа, но погледът му се прикова в зъбите, всеки колкото дълъг корабен пирон. Кралят се усмихна. Каква рядка смърт, достойна да я възпяват скалди, но само жената с белязаното лице щеше да я види. Едва не съжали, че рани гибелно първия си противник. Каза си, че старият му приятел Варин щеше да бъде щастлив, ако можеше да умре в схватка с такова чудовище. Лицето на удавилия се мъж отново изплува в паметта му. Погуби го, но защо? Какво постигна с амбициите си? Какво бъдеще осигури? Какви съкровища спечели? Звярат пак хриптеше и кашляше. Наистина ли се опитваше да говори? Все едно. Алтун искаше да умре и имаше съвършен противник пред себе си, враг, когато не можеше да съжалява чудовище, свирепа твар, която да повали без огризения. Алтун вдигна лунния меч за удар. Животното сякаш се досети за намерението му, още щом то възникна в ума на краля. Налетя срамжене и недоловима бързина и го събори. Ризницата опази гърба му от грапавия камък, но не можеше да си поеме дъх. Алтун не си позволи това да му попречи. Фейлек стискаше зъби, за да изтърпи болката и гледаше в трепкащата светлина, как кралят се търкулна встрани от челюстите на звяра, а после под него. Замахна нагоре с меча. Кръвта на вълка плисна по лицето на Алтун. Съществото нададе вой и се отдръпна рязко, но не му трябваше много време да се опомни. Връхлетя отново и този път посегна с човешката си ръка към меча. Изненаданият Алтун би очаквал това от човек, но не и от животно. Лунният меч блесна във въздуха и издрънча. За пръв път в живота си Алтун беше обезоръжен в сражение. Схватката се разгорещи, вълкът напираше към противника си с ногти и зъби, кралят пък се извърташе и навеждаше, отдръпваше се и отскачаше, а ако не успееше, поемаше ударите с щита. Въпреки болката, Фейлек се възхити на стария воин. Нямаше оръжие срещу такъв враг, но не губеше самообладание. Докато се изплъзваше на звяра, през цялото време доближаваше падналия си меч. Фейлек недоумяваше, защо спътницата на стареца не му помогна. Тя си седеше невъзмутимо в светлината на свеща, сякаш слушаше приказка до огнището. Кралят се примъкна по-близо до оръжието. Още беше невредим, макар че животното бе разкъсало дупки в ризницата и бе нацепило щита. Фейлек събра сили и се повлече по корем. Биещите се можеха вече да го настъпят, кралят приклякваше да протегне ръка към меча. Фейлек докопа лунния меч и изпълзя в сенките. Алтун изобщо не се стъписа, само промени посоката, отстъпваше при нападенията на звяра, за да се върне до златната купчина и оръжията в нея. Фейлек се подпря да стане и изкоцука към най-близкия тунел. Придържаше се за стената и се тътреше в мрака, а шумът на битката отслабваше зад него. Слизаше все по-надолу. Тунелът сякаш нямаше край, но той не можеше да спира за отдих. Принуждаваше се да се отдалечава от стария вони, от зъбите на вълка. По някое време долови, че се намира в по-голяма кухина. Чу звук като тих стон. За миг си позволи надеждата, че е намерил Адисла. Плъзгаше ръка по стената и се тътреше, опрял длан в раната на бедрото си и стиснал меча под мишница. Стигна до друг тунел. За късмет не беше много по-широк от раменете на мъж. Звярат не можеше да се промъкне тук. И пак чу гласа отдолу. Помощ! Стомахът му се сви. Наистина беше Адисла. Насилваше се да продължи, стиснал зъби, влачеше се измъчено по неравния пот.
помощ! Гласът прозвуча по-силно. Нямаше съмнение, че е Адисла. Видя светлина зад извивката на тунела. Подирата. Съществото беше гладно. Потребността от храна обсеби съзнанието му с първите лъчи светлина като слънчева корона около облак, щом повдигнаха леко плочата. Но не бе изгубило животинската си предпазливост и се притъй в мрака, за да научи какво го е освободило. Вълците не се впускат в схватка, преди да разберат съотношението на силите. А тази твар само смътно долавеше своята неуязвимост и предпочиташе да види противниците си, преди да нападне. Те слязоха скоро, в ямата и другите животински инстинкти надделяха. Когато животното остане някъде подълго, смята мястото за свое леговище. И сега съществото се почувства застрашено. Чуваше думи, които не разбираше. Нека аз вляза пръв. В съкровището може да има чупливи неща, трябва да помисля как е най-добре да го изнесем. Търговецо, вземаме всичко от тази гробница. Не ме карай да оставя тук твоя труп като отплата за сполуката. В мозъка на вълка нямаше мисъл за отмъщение, когато отхапа главата на бодвар Бярки. Само глад. И отново го владееше само глад, докато гледаше как Велес се опитва да излезе от ямата по въжето. Скочи към него и с едно захапване прегриза гърба му, глътна голяма мръвка, притисна го с лапа към пода и разкъса корема, за да налапа вкусните вътрешности, докато търговецът още пищеше. Вали може би щеше да остане доволен, че Велес си плаща за злото, което му стори. Или може би щеше да помисли, че наказанието е прекалено сурово. Но той почти не присъстваше във вълка и нямаше как да почувства каквото и да е. При това вече не беше сам, а по-скоро след стълпа, в която всеки иска вниманието с вопли. Магиосникът, китоловците, семейството ловци на елени, датските пирати бяха в него или по-точно той беше всички тези хора, съзнанието му се бе превърнало в същинска мешавица от погълнати мисли и личности. Приличаше на пазар, където всеки надвиква останалите. Но над всичко беше виещият глас на вълка, който определяше посоката и повеляваше на тялото. Заля го паниката горе. Мъжете се напъваха да върнат на мястото и тежката плоча, която го бе държала в плен, но никой не можа да я помръдне. Те се отказаха и побягнаха. Вълкът изскочи мигновено от дупката. На пътя му имаше някакви твари, връщяха и го удряха, затова ги помиташе, смазваше ги с челюсти, оталожваше с техните сокове глада на дългото си затворничество. Когато всички умряха, той легна натежал от преяждане, със сънлив мозък и растящо тяло под мразовитата луна и зеления небесен огън в неотстъпчивия мрак на зимата. Той не беше Вали. Тялото му наподобяваше уродлив музикален инструмент, с който можеше да изсвири и звука на Вали, но не го направи още дълго, докато нейният измъчен вой не го съживи в звяра. В най-долната пещера на тролската стена Адисла лежеше на чудесна постеля от сено, покрита с разкошни кожи. Отново беше от дома. Тук бяха майка и дътчанинът Барт, Мани и другите й братя. Умиротворението, възцарило се у нея с появата на господарката, беше като уюта на леглото и в зимно утро. Адисла знаеше, че кралицата на вещиците иска от нея да повика Вали. Затова изрече името му. Вещицата се взря в очите и я погали по косата. Адисла се досети, че трябва да повтори името и го направи охотно заради добрината на господарката. Кралицата на вещиците се вгледа в Адисла и кимна на себе си. Опита се да постигне целта чрез момичето, да изпрати нежността и към вълка и да го призове. Явно нямаше да успее така. Гулвейк остави острата руна да изплува в съзнанието и потръпна. Присъствието на руната беше почти отровно, сякаш ако я задържеше прекалено дълго, щеше да бъде изгорена или дори унищожена. Запрати я в ума на момичето пред себе си. Илюзията се разпръсна и Адисла изкрещя. Изобщо не беше в леглото си, нямаше дом, нямаше любящо семейство около нея, а беше вързана върху клин от назъбени камъни в края на стесняваща се пещера.
Камъните се врязваха в тялото и призрачната светлина на маслени лампи хвърляше сенки като дълги жестоки пръсти, протегнали се да разкъсат нейната плът. Страдаше ужасно. Щом руната изригна от съзнанието на вещицата, Адисла прозря замисъла. Виждаше смърт. Своята и на Вали, на Фейлек и на Браги, в този живот и в следващи, проточили се напред във времето. Зърна и онова, което вещицата не виждаше. Разгада истинското име на Гулвейк и това знание беше по-страшно от въжетата, от острите камъни, дори от преобразения кръвожаден Вали. Сега знаеше защо господарката искаше тя да повика Вали. Няма да го направя. Някой застана пред очите й, не господарката, а бледо ужасно дете със състарено лице. Кралицата на вещиците отвори съзнанието и все едно всички призраци и страхове, които Адисла носеше в себе си, се надигнаха, да я погълнат и завлекат надолу. Видя смъртта на своята майка, трупа на мани пред прага, точещия лиги и ръмжащ Вали в ямата. В отчаяното си желание да възпре кошмарите, които я заливаха, купнеше да се вкопчи в нещо, да заличи зловещите видения. Стори и се, че спасението е в тази блещукаща и гънеща се руна пред нея, но не знаеше как и хрумна това. Вторачи се, насочи цялото си внимание в руната и още в следващия миг разбра, че е направила страшна грешка. Ослепителна бяла светлина избухна в очите и прогори съзнанието и като нажежено желязо. Вой се изтръгна и от устата, и от душата й. Не беше само звук, а изблик на магия. Вали заспал във вълка на скалата, го чу тъкмо както вещицата искаше и разбра какво означаваше. Отърси се от дрямката на пълния корем, изправи се на задните си крака и погледна на югозапад. Вещицата беше доволна. Вълкът беше прекалено силен, за да го призове нейната магия, но онази магия, която той изтъка само от връзката си с момичето, се оказа достатъчна. Той щеше да дойде и да се подчини на волята и... На острова в мислите на Вали изпъкнаха Адисла и всичко, което тя бе за него. Знаеше, че тя е в опасност и трябва да отиде при нея. Проливът между острова и сушата не беше никакво препятствие, нито пък широките равнини и планинските проходи. Не го спираха фьорди и блата, долини и канари. Преодоляваше ги с огромни скокове, за да доближи момичето, препускаше към източника на вика с бързина, немислима за човек, кон или дори птица. Трептенията на нейната мъка му бяха водач като поток, който проследяваше до извора. Ледената нощ на далечния север преля в бледо утро, край него се мяркаха стопанства и върволици от шени. Профучаваше през гори, подплашваше стада елени и с равнините, хвърляше се от планински върхове като падаща звезда и летеше към целта си като неясно тъмно петно в светлината. Пещерите го забавиха. Промушваше тялото си в тунелите само със силата на волята. Не мислеше къде отива, викът на Адисла го зовеше. В напора да преодолее притискащите тесни проходи, Вали дойде на себе си, но вече не му изглеждаше странно, че има тяло на огромен вълк, нито че пещерите са наситени с безброй миризми. Спомените му се връщаха, но само засилваха болката. Жената, която той обичаше, страдаше и единственият смисъл на живота му беше да я намери и да я избави от мъката. В един миг се озова пред баща си Алтун насред пещера, пълна със злато. Кралят беше страховит в доспехите си. Вали се опита да му каже, че Адисла е в опасност. Знаеше, че неговият баща не би разбрал защо е толкова загрижен за някаква селенка, но искаше да му се примоли, та кралят да забрави предразсъдъците си и да помогне. Тогава Алтун го нападна и Вали стана безсилен пътник в тялото си, от съпротивата му нямаше никаква полза, когато вълкът се хвърли в схватката. Гласовете отново го заглушаваха, ужасният вой на вълка отново отекваше в ума му, бе също толкова неразделна част от него, колкото и любовта му към Адисла. Залута се, отстъпваше пред бясната ярост на животното, в което се превърна. Алтун лежеше на пода с счупен щит, без оръжие и вълкът му налиташе.
Авали се предаваше като дремещ ездач в жегата, който оставя коня си да избира посоката. «Помощ!» – нейният глас. Алтун го удреше с нещо, но той не усещаше. «Помощ!» Вали се опитваше да достигне вълчето тяло, за да се отзове. «Помощ!» Вълкът се спря задъхан над стария воин. Алтун не чакаше безучастно. Изсули се изпод вълка, грабна скъпоценен меч от купчината, извъртя се и заби с две ръце острието в гърба на звяра. Мечът опря в гръбнака и се причупи, Вали пак не усети нищо. Замахна с ръката си и запрати Алтун на пода. «Помощ!» Най-после Вали овладя тялото. Откъсна се от схватката и тръгна надолу, воден от зова на Адисла. Фенрис Улфр. На Фейлек вече му прилошаваше от болка и трябваше да спре. След четири вдишвания пак закуцука. Надушваше рибено масло. Някой бе запалил лампа долу. Да, виждаше светлината. Продължи към нея и тунелът се стесни до процеп. Той издиша силно и се промъкна с хълбука напред. Пещерата беше не по-просторна от вътрешността на голяма къща, в края таванът се спускаше и образуваше клин с остри камъни, като животински челюсти. Адисла беше вързана там, цялата в кръв. Сърцето му прескочи един удар, когато я видя. И лицето на вещицата беше кърваво от изтеклото око. Стоеше и гледаше отнесено, стиснала счупена дръжка на копие. Имаше въже около шията си, вързано със сложен възел. Фейлек позна символа на Один. Той се плашеше от магическото дете, а стореното на Адисла го ужасяваше, но намери сили да говори. «Госпожо», каза на вещицата, докато куцукаше припряно към Адисла. «Дойдохме тук с важна задача. Наш приятел е омагьосан и се преобрази във вълк. Той е тук, в тунелите. Нуждаем се от твоите умения, за да го изцелим. Имам злато и мога да ти платя». Адисла трепереше, Фейлек видя, че е загубила много кръв. Върху камъните я задържаха кожени върви, вързани за ръждясали хълки, забити в скалата. Сряза ги с лунния меч. Прегърна Адисла и я целуна по челото. Тя беше слаба, едва мърдаше, но се напрягаше да каже нещо. Фейлек обърна ухо към устата й. Видях ума й. «Бягай, Фейлек, бягай!» Той поклати глава. «Не мога да бягам, дори да искам. А аз не искам. Ще остана тук с тебе. Всичко ще бъде наред. Тя ще изпълни молбата ни. Нали, госпожо?» Вещицата не продума. Някъде по-нагоре, в тунела, се чу тежък удар. «Фейлек, тя ме върза на тези камъни. Отнесе се жестоко с мен. Що ме тъй, ще те възмезди или ще умре. А него ще излекува. Не, ти не разбираш. Само нея имаме. Трябва да я накараме да ни послуша. Не, Фейлек, не». Адисла усещаше, че вълкът е въплъщение на могъща и страшна магия. Голвейк се заблуждаваше, че насочва тази сила, но Адисла успя да надникне в паяжината на съзнанието и с очите на разума. Нещо, което беше част от Голвейк, но и отделно от нея, и много по-могъщо я подчиняваше на своята воля. Каквото и да беше то, от него лъхаше на студ и глад. Стремеше се към смърт в челюстите на вълка. А тази смърт беше свързана със смъртта на Адисла, на Фейлек и Вали, отново и отново в нескончаем цикъл на прераждане и изтребление. Цялото това кръвопролитие се съдържаше в пулсиращата руна. Той ще я убива отново, през цялата вечност, също и нас. Бях в нейния ум, видях как се случва. Трябва да го изпревариш и да я убиеш. Иначе той ще сбъдне пророчеството и ние ще бъдем обречени. Няма да му позволя да я убие, каза Фейлек. Как ще го спреш? Уязви ме за този меч. Ще го пропъдя. Никой вълк не иска да кърви. Стараеше се да говори уверено, но разчиташе повече на силите на вещицата, защото беше непохватен с меча. Още един удар по-наблизо и вцепеняващ вой.
Вещицата изви глава натам. Фейлек беше убеден, че тунелът е прекалено тесен за вълка. Вещицата можеше да си свърши работата, без да я застрашават челюстите му. Фейлек погледна Адисла. «Ще върнем твоя княз!» «Не! Не!» «Аз видях!» «Убия!» «Фейлек убия, докато не е станало късно!» «Можеш да се бориш с чудовище!» «Не можеш да се бориш с Бог!» «Тя е нашето спасение!» «Тя е нашата гибел!» «Сега и завинаги!» «Ти, аз, Браги и още мнозина!» «Изтезания и ужас без край!» «Тя винаги търси смъртта в челюстите на вълка!» Убия, преди да е постигнала желаното. Адисла, любима моя, вълкът е тук. Той дойде. Може да ни задържи вечно тук. Аз не умея да се бия с меч, а един могъщ воин, обучен от малък, вече показа, че не може да се мери с него в схватката. Вещицата трябва да му помогне. Можеш ли да говориш пак с него? Можеш ли да го окрутиш, за да позволи магията и да му подейства? Той е смърт. Винаги е смърт. Само миг оставаше да ме убие, когато бяхме на север. Не го води тук, Фейлек. Не го води тук. Но той е тук. Адисла се подаде на ужаса и затрепери в ръцете му. Шумът ги доближаваше. Освен гърленето гневно ръмжене, имаше и други звуци. Фейлек се бе хранил до събратята си безброй пъти и ги разпозна. Разкъсана плът и стръгнати стави, смазани кости. Чуваше се и жално скимтене на вълк, хванат в капан на ловец. Чудовището беше ранено. Тя ще ни спаси или ще умре? Ако умре в зъбите му, свършено е с нас. Това иска. Убия, Фейлек. Адисла го дърпаше за раменете. Фейлек помисли, че бълнува, пласната към безумие от преживяното. Вещицата още гледаше отцъклено напред, вдигнала дръжката на копието. Фейлек се питаше дали тя иска да прободе Адисла, но не изстига смелост. Поредният удар се чу съвсем наблизо, съпроводен с изтерзаното скимтене. Фейлек се повлече колкото можеше по-бързо към тунела. Обля го вълна от горещ смраден дъх, блъсна го като юмрук и го отхвърли назад в пещерата. Штракащите челюсти на звяра бяха само на три крачки от него. Провираше се толкова неистово, че смазваше тялото си. Сега беше сгодният случай Фейлек да убие звяра, който се заклещи в миг. Задните крака дращеха по камъка, раменете му пръщяха и пукаха в процепа, главата се въртеше и усукваше, за да влезе. Фейлек вдигна лунния меч, но не можеше да нанесе удара. Върна се мислено към бягството от онзи бряг. Вали го спаси тогава. Но имаше още нещо. Князът беше негов двойник. Можеше да бъде като него, ако норните бяха изпрели, иначе нишката на живота му. Чувстваше се свързан с него. Той отстъпи. Използвай магията си, вещице, посочи и тунела. Използвай магията си, иначе ще убия и двама ви. Вещицата пак не каза нищо и не направи нищо. Той вдигна лунния меч над главата си, като че се канеше да я съсече. Ала тя отново не помръдна. Стоеше с пречупеното копие в ръка, сякаш се готвеше да порази невидим враг. Фейлек се обърна към Адисла. Когато вълкът влезе, ще привлека вниманието му. Ти го заобиколи и излез в тунела. Той ще бъде принуден да стои тук известно време. Ако можеш, говори му. После тя ще го излекува или ще умре. Убия, убия! Нямаха повече време. Вълкът се промъкна и плесна като риба върху камък. Наглед почти нямаше кости, само задните му крака шаваха, но единият беше изкривен неестествено. «Върви!» – извика Фейлек. «Върви!» – дръпна Адисла да стане. Тя се улюля и щеше да падне, но той някак намери сили да я подкрепи, сложи ръката и на раменете си и се устреми към тунела. Изминаха само няколко крачки и се строполиха. Вълкът се гърчеше като уловена на кука змиорка, вещицата стоеше вцепенена с копието си. «Смърт и мъки до края на вечността», промълви Адисла. Фейлек поклати глава. «Ето това е вечно», притисна я до себе си. «Любовта, която ми дари, когато се разделихме при вира, която споделяме сега,
Върви, Адисла, и носи тази любов. Озърна се към вълка. Тялото му се възстановяваше. Разнесе се звук като откъсване на агнешки бут и раменете му възвърнаха формата си. Протегна предните си крайници и ставите също изштракаха на местата си. Ще умреш. Не ме е страх да умра. Повече се боя да живея, ако не те спася. Върви. Върви. Веднъж ти рискува живота си, за да ме спасиш, сега правя същото за теб. Върви. Вълкът пое въздух и дробовете му наместиха ребрата с прашене. Адисла стисна ръката на Фейлек и я целуна. Махни се от тук. Ще дойда при тебе. Заклевам се. Той я избута в тунела. Фейлек! Адисла протегна ръка, но той се върна в пещерата, а тя вече нямаше сили. Вълкът стъпи на краката си, цял и невредим. В малката пещера Фейлек осъзна колко грамадно е животното. Зелените очи бяха колкото металната среда на щит, зъбите, колкото човешка китка. Извисяваше се над Фейлек и хилавото тяло на вещицата. Огледа застаналата в тунела Адисла, камъните за изтезания и вещицата. Накрая се вторачи в кралицата на вещиците и се озъби. Тя не трепна, просто зяпаше напред, вдигнала копието. Фейлек знаеше какво трябва да направи. Той бе мразил Вали заради пленяването си и защото Адисла го обичаше. Но не беше ли всичко за добро? Без Вали никога нямаше да научи какво е да бъдеш обичан, да почувства, че жена отвръща на целувката му, или да види нежност в очите й. Съдбата му беше обвързана със съдбата на княза и макар, че би било по-лесно да го съсече, пътят напред не минаваше през схватка. Пресити се от схватки. Фейлек остави лунния меч в краката на чудовището. Княже, опомни се. Вълкът хриптеше и кашляше, думите станаха разбираеми. Аз съм тук, аз съм тук. Познат съм ти, аз съм... Явно се справяше трудно с мисленето. Тази господарка, каза му Фейлек, това дете е твоят лек. Преклони се пред нея и прави каквото ти заповяда. Нейната магия е прочута навсякъде в човешките земи. Позволи и да ти помогне, Вали. Заради любовта, която опозна. Окрути се заради Адисла. Вълкът склони глава пред кралицата на вещиците. Страшното дете се размърда за пръв път пред очите на Фейлек. Погледът и срещна неговия. Пайшките кръчета пак плъзнаха по мозъка му в поток от мисли и чувства. Той проумя какъв глупак е бил. Само вълкът му пречеше да сбъдне желанията си. Ако Вали го нямаше, Адисла ставаше негова, миналото. Отхвърлено, бъдещето свободно. Спомни си погнусата, когато видя княза да гризе онези трупове на кораба, убийството на храбрия Браги, разкъсаните ловци. Защо да бъде изцелен? Той се бе отказал от това право, като донесе толкова смърт. Фейлек сграбчи лунния меч и замахна. Адисла изпищя, когато мечът блесна в ярка дъга и се заби в животинското тяло, но ударът беше непохватен. Вълкът се нахвърли върху Фейлек, впи зъби в него, разкъса едната страна на тялото му и го стовари на пода. Звярат отметна глава назад и глътна откъснатото месо. Адисла беше безсилна. Вещицата се усмихна. Следващата стъпка и стана ясна, но беше нещо повече от заклинание. Тя носеше в себе си нещо вечно, могъщо и неустоимо, като руна. Да, руна. Тя потърка парчето кожа с палец. Вълкът заръмжа, мускулите по тялото му се издуха, докато кръвта на неговия брат капеше от муцуната му. Вещицата долови как се преобразяваше, този път не толкова телесно, а магически. Това беше разковничето, също като руната, дадена и от Локи. Двамата братя да се слеят. Всичко беше на мястото си, готово за последната стъпка. Вещицата обърна дръжката на копието, опря тъпия край в пода и се нанизи на острието така, че върхът се подаде от гърба й. За Адисла действителността сякаш се разпадна. Мъртвите. Вещицата отново беше малко момиче, изгубено в първите си спомени.
какви бяха първите й спомени. Мракът и студът, лицата на жените, нашарени призрачно, мъждивата светлина на факли и влажният мирис на пещерите. Казват, че в тъмни тунели с магии и с вълшебства си служиш като вещица. В облик на вещица си отишъл сред хората и не личи да е мъжка душата ти, вещицата познаваше гласа. Той беше. Кой? Присмехулникът. Да, присмехулникът, който не беше чак толкова хитроумен. Локи, лъжецът, който си мислеше, че може да страни от делата на боговете и да се смее. Не беше така. Нима се заблуждаваше, че тези окови са само за тялото му, а умът му е свободен да броди из световете като човек. Не. Той беше уловен, окован и вързан във всяка своя мисъл. Тя си разчисти сметките с червенокосия, с този нощен гост, с този смешник и враг на смъртта. Знаеха ли жените от тролската стена коя е тя? Направиха я своя кралица, когато беше на 6 години. Тя носеше в себе си всички руни, което не се бе случвало на смъртен. Те знаеха ли? Истината бе скрита от вещицата, но щом копието прониза тялото, избълка, тя я съзря. Уби ги един по един, момичетата, момчетата и посестримите си. Вмъкваше се нощем в съзнанията им да нашепва за самоубийство. Душеше ги, давеше ги и ги изгаряше, докато тънеха в транс. Направи го, за да отслаби себе си, уж като крайна мярка, за да съхрани постигнатото от сестринството в магията, но само защото беше плашлив и завистлив бог, който ги презираше заради тяхното могъщество. Тя бе скрила своите намерения от самата себе си, защото се боеше нейното земно въплъщение да не се разбунтува, за да се отклони от участа си, докосна тройния възел на шията си. Нещо, скрито в друго, което е скрито в трето. Тя си мислеше, че е скрила вълка от самия него, за да го скрие и от Бога. Всъщност го бе скрила от себе си. Сега измамата се разкри и тя знаеше за кого е дошъл вълкът. Дойде да погуби нея. Копието изглеждаше безупречно, позата и на пода, също истинско подобие на руната, която е бе водила. Тя бе изобразила вълчия капан със собственото си тяло. Тя беше навсякъде, владееше всичко, проникваше във всяко съзнание на земята, за да влияе и докосва. В мига на най-силната болка избликваше най-силната и магия. Изрече своето име. Один. Гласът ти беше дрезгав от годините на мълчание, но волята на Бога изтръгна звуците от отвикналото гърло. Тялото на вещицата кървеше и около нея се разливаше голяма червена локва. Вълкът наведе глава да лочи. Адисла не можеше да откъсне погледа си от ставащото в пещерата. Вещицата се надигна. Извади копието от корема си и се взрява вълка, той също се вторачи в нея. Призовах те тук, за да направиш това, каза вещицата. Вълкът пак се озъби. Така е било, продължи вещицата. И така ще бъде завинаги. Но за тебе, Фенрисулфр, никога няма да е лесно. На Адисла и се привидя, че пещерите ги няма. Стоеше насред огромна почерняла равнина, където сенки на гарвани се плъзгаха по нея, пушици вгорчаваха въздуха и се чуваха викове от завършващо сражение. И вещицата беше различна. Носеше не онази окървавена риза, а мъжка броня. Държеше щит, другата и ръка стискаше зловещо копие. Аз съм Один, мразещият всичко, виждащият всичко, повелител на обесените, повелител на убитите, повелител на безумието, най-посветен в магията и дързък в битките. Вълкът заскимтя. Хайде, Фенрисулфр, подкани го вещицата. Ти си звярат убиец, мой враг и мой съзаклятник. Вълкът скочи още щом вещицата завъртя копието към него да го намушка. Захапа гърлото и разтресе я като кукла и краката и се отделиха от земята. Адисла виждаше как странни ярки форми се сипят от вещицата, някои чезнеха със съскане на земята, други се топяха като снежинки, третия удряха. Усещане за поток мина през нея, после смразяваш студ като северен вятър,
След това в съзнанието и нахлу нещо, което тропаше и дишаше шумно. Накрая до нея стигна мирис на зелена трева с топлината на пролетен ден. Знаеше, че това са руни, всяка с различна сила. Те и казаха. Те говореха. Вещицата изтърва копието, налагаше безсилно с юмруци муцуната на вълка. Животното не я пускаше, а... стискаше все по-здраво челюстите си. Адисла видя порой слънчеви лъчи, огромно дърво до небесата, коне, огнище. Цялата магия на вещицата се изтръска от нея в челюстите на вълка. Гледката избледня и се върнаха стените на пещерата. Вълкът стоеше над вещицата и поглъщаше плътта й. Адисла чувстваше силата на руните, отново беше здрава и жизнена. Всички загадки се разкриваха пред очите й. Узна, че магията е завършена. Вещицата беше Один. Богът постигна каквото искаше. И своята смърт, и на кралицата, което беше все същото. Жадният за знания Бог опозна смъртта още по-задълбочено, като я преживя отново. Руните, които разпръсна от земното си въплъщение, сякаш изгаряха у Адисла, носеха и прозрение и нещастие. Вълкът се хранеше, гълташе неспирно плътта на вещицата. Накрая потръпна, закашля се, отръска се и легна. Адисла взе лунния меч. Вълкът я погледна и заговори. Недей! Няма да владее тялото си, ако го направиш. Адисла вдигна оръжието, усещаше го лишено от равновесие и неудобно. Фейлек удари съществото с цялата си сила и го рани, но не го уби. Тя нямаше дори нищожен шанс. Готова съм за смърт, каза Адисла. Не за смърт, избоботи съществото. Гласът му звучеше грубо, човешките думи минаваха насила през вълчето гърло и уста. Ти ли си Вали? Нейната смърт освободи ума ми от кървавото тресавище. Аз съм. Ти си най-ужасното чудо на света. Омагиосан съм, но това беше краят. Има други магиосници. Можем да ги намерим. Има път назад за мен. На каква цена? Колко хора уби, любими? Вече не искам да убивам. Вълкът убива, Вали? Не, Адисла, не. Аз видях истината. Фейлек беше твой брат и ти го уби. Огромното животно склони глава. Вълкът го уби. Ти си враг на боговете. Видях. Това е предназначението ти. Пак ще бъда предишният, Адисла. Тя поклати глава, сълзите измиваха светли черти по зацапаното й лице. Но аз никога няма да бъда предишната. Обичахме се въпреки разликата в потеклото и оскърбихме боговете. Искам да си отида от тебе, Вали. Искам да умра. Дори да умреш, моята любов е толкова силна, че ще те повика обратно от залите на мъртвите. Вали, аз ще живея отново. Когато Богът умря, в мен се вряза магия и аз съм уверена, че означаваше прераждане. Но аз ще живея отново без тебе. Ти си омразен на мъртвия Бог. Аз съм част от неговия замисъл, както прозрях в полето на смъртта. Той се нуждае от мен, за да сбъдне съдбата си. Аз съм негов враг и негов помощник. Не искам и аз да съм част от това. Нещо прошумоля зад нея, но тя не се озърна. Вълкът наклони глава към Адисла. Обичам те. Тогава ме забрави. Тя вдигна лунния меч и пристъпи напред да го съсече. Вали потрепери. Знаеше, че няма да се сдържи и ще отвърне на заплахата, но се бореше с цялата си воля да не я нападне. Сега разбираше кой е – убиец на Бог, прераждал се в хиляда живота, за да тръгне на лово за Один във всичките му въплъщения. Какво място имаше за обич в такава участ? Какво място имаше дори за самия него в безмерните магически сили, които си го присвояваха? Искаше Адисла, но щеше да я убие, ако тя му посегнеше. Както в толкова много случаи нямаше избор. Вълкът щеше да посрещне насилието с хилядократно по-голямо насилие. Мечът в ръката и блестеше, в неговото гърло напираше гневен вой. Той се опитваше да подреди думите си. Не е свършило. Ще живеем отново и аз няма да имам покой, докато не те намеря,
и почувствам любовта ти както някога. Но звучаха не думи, а кръвожадното вълче ръмжене. Адисла затвори очи и замахна, но мечът не удари. Алтун стоеше зад нея. Отне и меча, изпречи се отпреде и атласна назад в един единствен миг. Вали приклекна. Гледаше Адисла и знаеше, че мечтите му са били смазани от вълчите челюсти. Разделиха се и животът му загуби всякакъв смисъл. Озова се в капана на безсмъртно тяло и спътник щеше да му бъде само вечната покруса, че е по-тясно свързан с желанието за смърт на един побъркан бог, отколкото с жената, която обичаше толкова силно. Виждаше зловещия меч в ръцете на своя баща, усещаше как раната в хълбука още кърви, макар че всички други рани бяха зараснали. Мислеше си, че норните са спрели да предат нишката му и от него зависи дали ще започнат отново. Искаше му се всичко това да изчезне, животът да бъде както преди. Още виждаше в Адисла момичето, което лежеше до него на тревата под ослепителното слънце. Но сега това беше само сън, а той стигна твърде далече, за да го превърне пак в истина. Взря се Фаутун и срещна погледа му. Най-сетне изрече дума. Смърт! Смърт! Потвърди Алтун. По лунния меч блеснаха отражения от лампата, очите и зъбите на вълка просветнаха от мрака. Когато всичко свърши, мечът лежеше на пода, а вълкът не помръдваше. Адисла отиде да погледне труповете, тялото и трепереше, а умът бе претръпнал. Странната жена с белязаното лице се бе навела над Фейлек и го галеше по косата. Адисла отиде при нея и сведе поглед. Сините му очи бяха отворени, вторачени в нищото. Имаше страшна рана отстрани, където вълкът бе прегризал корема му. Още не беше изтинал, но лежеше бездиханен и тя не се съмняваше, че е мъртъв. Пое тялото му в прегръдката си и го целуна. В съзнанието и се преливаше руната, от която сякаш бликаше пролетно ухание. Румолеше дъждец при ручи. Прераждане. Опита се да я прехвърли в него, за да бъде отново цял, но овладяването на това изкуство отнемаше години, а цената му беше лудостта. Жената с обезобразеното лице я гледаше и Адисла разбра какво казваха очите й. Има начин. Жената взе лампата и излезе. Адисла вдигна Фейлек. Стори се, че руните засяха в нея и не усещаше тежест. Нито й беше трудно да мине през процепа. Вървеше след светлината по смълчаните тунели и накрая усети свеж полъх по лицето си. В края на широка пещера, където ярък сноп лъчи прорязваше тъмнината, жената спря и опря длан в ръката й. После целуна Фейлек по челото и докосна бузата на Адисла. Младата жена продължи. Помириса вятър, дъжд и студ от към морето. Колоната от светлина се разшири. Тя продължи да върви напред. Пред входа на пещерата погледна от ръба, близо до върха на тролската стена. Земята беше далече долу. Огромен простор от суша и море се бе ширнал пред нея, великолепен в синевата и зеленината си. Целуна Фейлек и го прегърна по-силно. За надеждата прошепна Адисла и прекрачи в светлината. Сайтада бе вървяла след нея до ръба. Някъде виеше вълк. Разбираше гласа му. Аз съм тук. Ти къде си? Тя постоя заслушана и се върна в пещерите. Разкази на пътешественици. От 3 дни ловците вървяха в гората и търсеха вълците. Знаеха си, че има нова глутница в околността. Бяха убити няколко овце, дори един стар кон. Взеха лъковете и примамките си и навлязоха между дърветата, взираха се за следи от животните. Не откриха нищо и вече мислеха, че само са си загубили времето. Когато дългият летен здрач се спусна над дърветата и луната увисна пълна в небето, един пътник дойде на поляната и помоли да седне до техния огън. Мъжът беше със странна външност, висок и блед, косата му стърчеше и беше почти неестествено червена. Носеше обаче мях с медовина и те му позволиха да хапне с тях срещу няколко пълни чаши.
Странникът беше приятен и забавен събеседник, но с наближаването на кратката нощ разговорът стигна до религията. «Виждам, че сте от новата вяра», каза пътникът и посочи кръста, който един ловец носеше на шията си. «Ние сме от хората на Христос», потвърди друг ловец. «Аз пък виждам, че ти си от старата вяра. Харесва ми да имам колкото се може повече богове в отплата за вярата си. Струва ми се, че всички господари на Асгард накуп са по-добра сделка от вашите пожертвования за един единствен бог от изтока». Мъжете се разсмяха. «Има места из тези земи, където можеш да се простиш с езика си за такива приказки», подхвърли някой. «Да, кроткият и милостив бог ма изпада в бяс, ако му застанеш на пътя, а? Не е грях да защитиш Словото Христово», натърти друг ловец. «Дори когато самото Слово ти казва, че такава защита също е грях, нали?» отбеляза пътникът. «Наскоро ли се покръстихте или сте родени в тази вяра? По това време, преди 5 лета, още пълзях по корем пред идоли, но ми показаха пътя към Божията милост», обясни първият ловец. «И защо се промени?» полюбопитства странникът. «Бях роб и църквата плати за свободата ми. Християни не бива да са роби на езичници. Така казва Светият Отец». «Ами ти?» «И с мен стана същото», отговори вторият ловец. «Но не и с мен», обади се третият, който беше и по-мълчалив, и по-схватлив. «А какво се случи?» «За мен старите богове бяха свирепи, а новият предлагаше по-човечен път. Толкова обича света, че изпратил единствения си син да умре за нашите грехове. Казах си, че е хубава история как се въплатил в човек». «Стор, няма да видиш такива неща, нали?» вметна първият ловец. «За Тор не знам, свира мене пътникът, но е всеизвестно, че старите богове често са се въплащавали в хора». «Как тъй? Не сте ли чували историите? Как боговете могат да откъснат косъм и да го превърнат в човек? Как въплъщенията им забравят божествения си происход и живеят като обикновени люди? Мисля, че е по-голямо изпитание да си бог, без да го знаеш, вместо да си уверен в своята божественост като Христос». «Разкажи ни една от тези истории», помоли първият ловец. «В настроение съм за приказки и сме далече от свещениците, тъй че няма нищо лошо в това». И странникът им разказа как на стария безумен бог Один му се присънило един ден, че е вещица в земния свят. Но божествените сънища не са като човешките, придобиват плът. Вещицата постигнала могъщество в магията и богът завидял ревниво на земното си въплъщение. Затова я поръсил с пророчески видения, все едно хвърлил семена в нива. После и великият бог Локи сънувал прекрасна рубиня, която опряла на жежено желязо в своето лице на пук на собственика си. Локи се влюбил в съня си и дошъл на земята да зачене 2 деца с нея. Едното било вълкът Фенрис, който ще изяде боговете в последния ден. Другото било просто човек. Поднесъл ги в дар на един крал и на вещицата. Но дар от Локи не е никакъв дар. Вълкът изял своя брат и вещицата, преди кралят да го убие с предсмъртния си удар, както вълкът ще убие Один в последния ден и също ще бъде убит. Затова казват, че Локи и децата му са едновременно врагове и помощници на Один. Те изглаждат пътя към предопределението му, макар че то е смърт. На боговете им харесва, добави странникът, да виждат как историите за тяхната съдба се сбъдват и в земния свят. Вълкът и Один са се борили през отминалите векове, ще се борят и в идните. Лесно е да видиш къде се случва, ако знаеш как да гледаш. Значи според теб Юда е бил помощник на Христос. Казват, че Юда помогнал на Исус да умре за човешките грехове. Ако не е била такава волята Божия, не би се случило, нали? Такава е била волята на дявола, който извършил това чрез Юда, възрази първият ловец. Дяволът е искал всички грехове да бъдат опростени, учуди се странникът. Твърде странен дявол ще да е той. Мъжете пак прихнаха. Ние сме по-големи късметлии от тебе, приятелю,
подхвърли някой от тях. Трябва само да слушаме какво ни казват свещениците, а не да размишляваме. Ако Бог ни прати тези вълци, стига ни, заяви първият ловец. Да бяхте помолили Локи, предложи им странникът. Той праща вълците. Не се молим на идоли, господине. Не се молите, кимна пътникът. Ами тогава на своя Бог се помолете Локи да не ви прати вълк, ако сте си извлекли поука от историята за краля и вещицата. Ще минем и без такъв вълк, съгласи се първият ловец. Седяха до огъня, пиха и разговаряха до късно. Странникът познаваше добре гората и им каза за пещера на един ден път западно от това място. Известна е като вълче леговище и макар че ловци често избиват животните, винаги други отиват там. Ще отидем да я видим, господине. Пътникът си бе тръгнал, когато ловците се събудиха сутринта. Нямаха по-добра възможност от онази, която им предложи. Свечери се, докато стигнат до пещерите, разположени в малка скала на стотина крачки от реката и пет човешки ръста над нея. Ловците огледаха мястото и бяха доволни, че намериха вълчи изпражнения и оскъдни следи от гощавките на зверовете. Разположиха бивака си наблизо, защото бяха сигурни, че вълците търсят дивеч някъде. Знаеха, че животните няма да се върнат, докато има хора край леговището. Въпреки това на другия ден решиха да си опитат късмета в пещерите. В ясното утро луната още се виждаше в небето. Изкачиха се до входа на най-голямата пещера. Първият ловец взе камък от земята и го метна вътре. Другите двама чакаха, готови да стрелят с лъковете. Чу се шум от пещерата, но никой от двамата не пусна стрела в мрака. Може би някой пътник бе преспал вътре, а като добри християни не искаха да се омърсят с убийство. Първият пак хвърли камък. Чу се тътрене и ловецът зърна, за миг нещо по-бледо, от който и да е вълк. Да не беше прасе. Господарю, вълк, излез, излез, където и да си. Нищо не помръдваше. Ловецът пристъпи по-наблизо и очите му се нагодиха към тъмнината. Ахна, когато видя какво има в пещерата. Не вълк или прасе, а момче на около 6 години, с гъста тъмна коса. То беше в окаяно състояние, слабо и мръсно, очите изглеждаха прекалено големи за главата му. Там има момче, подвикна ловецът през рамо. Извади ябълка от торбата си. Момчето отстъпи навътре. За тебе, вземи я. Момчето не шавна. Тогава аз ще изям. Виж, ловецът захапа ябълката, но момчето се сваля още по-навътре. Ловците бяха прости хора, но не и безчувствени. Разбираха, че няма да спечелят бързо доверието на момчето. Като християни бяха убедени, че е техен дълг да му помогнат. Притчата за добрия самарянин им бе набита в главите само преди 2 недели. Решиха да чакат, докато момчето свикне с тях. Споразумяха се да се държат все едно е плашливо животинче. Останаха на мястото, без да доближават прекалено, ловяха птици и дребен дивеч, готвеха месото и оставяха храна и вода пред пещерата. Не можеха да проумеят как момчето е оцеляло. Знаеше се, че езичници изоставят болнави деца в гората, но това момче се бе оказало доста кораво. Постепенно предпазливостта му отслабваше и ловците успяха да го доближат. Луната се смали до тънък сърп по времето, когато то хвана протегнатата му ръка. Ловците решиха, че е най-добре да го заведат в своето село и да го поверят на свещеника. Вървяха 4 дни, докато излязат от гората. Момчето беше плашещо неспокойно нощем, мяташе на страна одеялото, което ловците му дадоха, чешеше се и виеше на сън. По-схватливият ловец съжаляваше детето. Пресегна се да го погали по косата. Момчето изведнъж сграбчи ръката му. Ловецът виждаше, че то сънува, но очите му бяха широко отворени и гледаха лунния сърп. Адисла, промълви то, аз ще те намеря. Край на един том.